Едно. 2200 подкаст, епизод 82. Ако харесвате това, което правим вече толкова дълго време, чак съмнително дълго, подкрепете ни с едно скромно месечно дарение в Patreon. А ако пък искате да ни слушате, което е напълно обяснимо, линковете към Spotify и всички останали аудиоплатформи, на които не помня името, са под това видео. Здрасти, Цеци, кой ни е на гости днес? Чакай, седайте, гледам и става все по-добър стона. Нали? Като някакъв такъв синоптик съм. Да, нали? Аз не мога, аз съм впечатлен. Времето ще бъде черно. Черно. С червена стрелка. Сняг. А на гости ни е така. Един наш голям приятел, наш колега подкастър, yeah. Наш не колега, защото ние нямаме, не може да нарисуваме и къщичка, но един дизайнер, yeah. UI, UX, 2D. Ти неща просто съм ги прочел и не знам какво означават. Но Сергей Пунчев ни е на гости. Той и аз, между другото. Здравейте, момчета. Ето, гледам към камерата. Да, здрасти. Как си, Серго? Супер, супер готино се чувства. Между другото, много готин офис. Аз това му обяснях и на Цеци, защото Цеци ни беше гост, пък ние сме колега подкастери, както знаете. Беше в къщи. Аз му казах, Цецо, ние сме като селски домашен подкаст, братле. Най-вярно. Ама аз вие сте упряки. Ние просто даваме такъв вид. Иначе ние... Много професионално сетъп, че хора, чувствам се супер добре. Благодаря ви за поканата. И ние много ти благодарим, че дойде. И имам един въпрос. Давай. Серго, що не правиш Събър Октобър с нас? Значи за всички само искам да кажа, мога ли да се обърна към вашата аудитория? Да, те са там. Те са там. Аудитория. Опитаха се да ме вкарат в една група, която е Събър Октобър 2200. Сектата. Да, а аз се сцепих да пия тоя месец. Не знам защо го направихте, момчета, но аз съм най-неподходящия човек между другото. Значи то трябва в нашата комьюнити трябва да има и хора, които да дразнат другите. Аз съм те вкарал заради тази роля, ти сега поне кажа, че си купил барсет. Снимай се как чуркаш коктейли, кажи. Не искам да съм черната овца на групата, искаме така да остана в сянка. Да. Само да наблюдаваш. Аз даже направих един трол, между другото. Нали, там имаше нещо, вие бяхте писали кой сега, под какво се въздържате. Не знам с кой аз бях написал не пия, при което Антон се беше включил и беше казал, аз стига, бе. Аз стига. И каза, в другия чат да праща снимки как дюркаш неки водки. Дюрка водки, човек вкъщи, да. Разкажи малко повече за хората, които не са слушали вашия подкаст, къде е центъра и какво се случва там. Аз по принцип да ви питам, окей ли е това, защото нали, не знам дали е етично да си рекламираме подкаста. Това е повод за гостуване. Благодаря. Ами, ще започна от това, че всъщност с колегата Антон ние правим дизайн подкаст. Който е бил цели два пъти при нас, нали? Не, да, два пъти. Два пъти беше Антон при вас, даже от самото начало, мисля, че първият ви епизод. Първият епизод, първият с гост, точно така, да. Което е жестоко. И друг наш приятел имате Симо Сокиров, то е 11 и 48 епизод. Ето. Как съм си научил домашно. Толкова голям, да. Толкова голям Сокиров. Да, и двамата са тотални. И Антон един ден, в принцип, започна цялото нещо. Ние работехме заедно в един споделен офис. Той дойде при мен и каза, Серго, знаеш какво? Аз се кефа супер много на подкасти. Аз тогава, между другото, този формат не го бях възприел толкова надълбоко. Викам, слушам някакви неща. И той каза, ще я правим подкаст. Аз викам, човек, имаме ли какво да кажем? И той каза, ще пробваме. Най-големия въпрос. Да. И 78 епизода по-късно. Ние, между другото, ви гониме така бавно. Вие сте много по-напред от нас, 82 епизода, както разбрахме. И след това започнахме вече така да се ушлайфаме, мога да го кажа. Това е подкаст за дизайн. Значи подкастът е за дизайн, той се казва дизайнът на нещата. Да. Подкастът е за дизайн и нещата от живота. Ние не го така лимитираме. Дизайна и нещата от живота. От живота, да. Като аз съм дизайн, Антон е живот. Да. И за отгоре долу така сме се разделили в цялата работа. Не, шегата на страна, предимно каниме креативи. Гледаме да каниме креативи. Канили сме, между другото, и доста хора, които са непряко свързани с креатив работата. Канили сме, примерно, адвокат по intellectual property. Което е много важно. И за теб даже, понеже нали, като изпълнител знаеш колко е важно това нещо. Канили сме счетоводител, примерно, който е от много голяма кантора, една дама. Тя ни е разясни, нали, съответно, как се правят фирми, как да се регистрираш, е такива неща. Гледаме да сме полезни, накратко. И повече си говорим, както вие си имате любими теми, ние си имаме наши си любими теми за креатив. Значи с толкова много епизоди все още въпросът в началото е бил има ли какво да кажем, сега в момента има ли какво още да кажете? Значи същия защото въпрос... Защото ние си го задаваме постоянно. Именно, всеки епизод имаме ли какво да кажем, Антоне, и горе-долу нещата са, ми дай да почнем, пък ще видим. Готиното искам да разкажа едно нещо, между другото, не знам вие как почнахте, обаче ние почнахме с един много отрепан микрофон.
Ние реално имахме един Marantz тогава, супер гаден такъв кондензатор, ама USB, само един микрофон. И двамата с Антон в офиса, си спомням, го бяхме направили като такова малко стендъп комеди беше, защото първо имаше скрипт. Нека казвате, че някой ще се засъди, ще каже, ей, отпаднали са ми подкаст. Не. Значи опази обок. Да. И го бяхме закачили този микрофон на едно бюро по средата и сега, понеже няма как и двамата сме, нали, захапали микрофона, той беше зад мене, аз бях пред него и като на сеща ли се тенис на маса по двойки. Значи един я минава отпред, другия минава отзад. Това е много странен сетъп. Това е тотален ужас. Въртлет, дай да инвестираме да купим някакви микрофони. И постепенно два микрофона. Мислиш ли, че бъдещето все повече и повече се отваря за подкасти и в България, защото е ясно, че по света е така, но идеята, че е евтино. Реално хората си представят, нали, че сега как ще го правя, но прави ми впечатление, че ти го питаш, той ти казва, айде да правим подкаст. Ти казваш, имаме ли какво да кажеме? Не казваш как. Ти отиш как така ние ще направим път. Защото самата концепция за подкаст е чип. Реал в основата си, особено ако е само аудио, е нещо, което практически всеки може да направи. Абсолютно. Абсолютно, и аз смея твърда, че все повече навлиза. Значи аз винаги го дам този пример с аудиокнигите. Ако се сещате, примерно преди, говорим, 10 години, тогава имаше един начин на учене на английски, който беше с дискове, слушаш, примерно. Да, повтараш. Нали? И това нещо явно е заложено, защото асимилирането на изобщо на информацията, когато я слушаш, е много по-смляно и много по-директно влиза. Докато, нали, четенето, знаем, има хора, които, примерно, не могат или са хиперактивни, не могат да се концентрират върху книга, да кажем. Не четат една страница 5 пъти, имам приятел такъв, който го прави. И в един прекрасен момент, примерно, хората започнаха да се обръщат към аудиото. Другото, което е, подкаста за мен е жестокия формат за това да правиш и нещо друго. А както знаете, с днешно време с интернет и прочи неща, ние сме доста мултифункционални. Да. Караш колата, слушаш нещо, примерно работиш на компютъра, слушаш нещо. Така че подкастите ще се развиват, според мен, супер главоломно, просто може би ние сме малко по-назад. В щатите, знаете, Джо Роган, някакво си оговориме за какво ниво извънземно. Тук също мисля, че има сцена. Майкъл Мур беше казал, като започна да прави преди една година неговия подкаст, той каза, за мен мисията е, той, Майкъл Мур, мисията ми е да сваля Тръмп. Но много сложно ми е с филм, много скъпо, много време ще отнеме, затова реших да сваля Тръмп с подкаст. Това е моя подкаст, той ще достигне до много хора. Между другото, да ви кажа, има 700 000 подкаста в Америка в момента. Това каза Майкъл Мур, след което каза, че няма да снима, ще бъде само аудио и смята да бъде в топ 10. И само след месец беше в топ 10 на най-слушаните. Но 700 000. Огромни щатите само. То в България вече толкова много подкасти има, ако замислиш. Има бая. Въпросът е, че те не стигат, доста голяма част не стига до нас, ние не ги търсим активно. Нали, смисъл, тук ни беше на гости Георги Ненов, който си беше направил труда да ги систематизира по някакъв начин, а то всеки ден бълват нови и нови неща, което е супер. Това ме радва. Ме радва страшно, момчета, защото темите наистина има хора, които могат да кажат много. Така е. Ето както вие, да не говорим, че като поканиш примерно гости, както вие и ние каниме гости, другата гледна точка да се види и да се чуе жестоко на нещо. В смисъл, всеки супер има толкова опит, толкова неща да, нали, да е изживял най-малкото. Така че подкастите се развиват доста, вашия е много готин, ние се бориме също. Ти каза, че единственото, което виждам като проблем е, може би, освен че е ефтино, как да го кажа, няма хората горе-долу се опитват се да правят някакви неща, но не са sustainable. Тоест, те не са недостатъчно усилия полагат, което за мен е странно. Защото все пак, нали, ако това ти е страст, ако това ти е нещо, което правиш, ако имаш наистина какво да кажеш и не ти изисква много усилия, би трябвало да си по-начесто в Тук не опира ли до някаква степен и до времето и до факта, че подкаста все още в България е платформа, която много трудно носи средства. Много е трудно някой да каже, аз съм професионален подкастър, защото в щатите пазара е голям. И ако направиш добър ефтин подкаст, ти можеш да изкараш доста пари. Просто защото Apple, iTunes и така нататък, всичко се плаща. На тебе съдържанието ти, стримване, сваляне, гледане в YouTube, цифрите са много, много силни. Тук са малки цифрите и много хора, включително и ние и почти всички, които познаваме, свързани с подкаст, имат битка с това да успеят да монетизират по някакъв начин това съдържание. Ние сме същите, абсолютно. Да. Това, което аз съм си говорил много с Антон и с тебе по-малко обаче, въпросът е, че вие правите някакъв доста нишов подкаст. И в един момент вие щете, не щете, атакувате много малък пазар. Докато ние може да
да, всеки да привлечем към нашия подкаст, вие си имате една подбрана аудитория, която не е много малка, но въобще не е и голяма. Това, а, така, знам, да, че прямо при Антон е голям проблем това, че не се стига достатъчно хора. Ами той много иска да става Джо Роган, между другото. Аз му казах, че това в България малко ще ни е трудно. Да, а каква е смисъл? На тебе доставя ли ти някакво удовлетворение, че малко са хората, но това са хората, които си вашите и си нишичката, която вие сте си отгледали. Знам, ние, трудно е, но е, но пък някак... Ние така го почнахме, да, хора. Ние не сме мислили изобщо за сега, вече почваме да мислиме за монетизация. Mm-hmm. Защото, нали, нормално е, mm-hmm, знаете, има разходи, има, да, техника. Това хората не си дават сметка за тия неща. Много разходи има. Хора, да, ето казвам го на всички, да правиш подкаст и то сериозно да го правиш, е страшно много голям разход. Затова Патреона, ето, помагайте. Да, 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 Патреона е важно. Защото е много важно нещо. А вие имате домейни, все пак, който би спути си сайтът, да, неща. Да, вие знаете само да поддържаш техниката, микрофоните, най-малкото, което нашите са, ние взехме, нали, аз марки няма да казвам, но взехме доста сериозни микрофони, които, нали, ни бяха няколко хиляди лева, нали, са си от цялото нещо, ние все пак сме изцяло аудио подкаст. Да. Не дай си Боже, ако станем един ден видео подкаст, там какво ще става, просто не знам. Но ние го почнахме с страст, ние го почнахме с интерес, до последно не мислихме за монетизация, до момента, в който нещата не се раздуха. И го правим все още, смятам, с интерес. Mm-hmm. Мисъл, за това, че е малка аудитория, не означава, че... Това искам да ви кажа, че ние не искахме да ставаме масов подкаст. Mm-hmm. Не искахме да правим нещо, което да е глобално или приема, защото може най-малкото на английски да го почнем. Oh, да. И двамата говорим английски, сравнително. Може да си плямпаме на английски, имаме какво да кажем за дизайна. Не сте ли го мислили това? Мислихме, сериозно. Мислихме. Защото за нещо толкова нишово и факта, че и двамата го говорите, това е световна тема. Аз даже не знам дали има много такива подкасти на световно ниво. Пълно е с дизайн подкаст. Има ли? Много дизайн подкасти има. Въпросът е, че ние вече започваме да се бориме с, все пак, с американската мрежа, примерно, или се бориме с хора, които са вече много по-напред, с 200 епизода, 500 епизода. Кое ви накара да е на български? Това, че няма такова тук. Да, комьюнити. Ние искахме да направим комьюнити. Винаги сме искали да правим комьюнити. Знаете, Антон, например, той е преподавател в SoftUni в момента. Тоест, това цялото нещо го правим с идеята да правим комьюнити, защото всеки един от нас си е малко или много професионалист и това, което ни липсва, е срещата с други дизайнери. Mm. Разговорите с други дизайнери. Това да се правят заедно неща, нали? Защото ние, честно ви кажа, сме малко в България вълци единаци. Нали? Не знам как е в музиката, ти ще кажеш. Странно е, там има малки комюнитита вътре, отделни лагери, но ако прекараш кенчета достатъчно дълго време, спознаваш всички, така че... Е, също и при нас, да, но като се опре до работа, вече нещата са малко така. Ти това кажеш вълци единаци, пък също време знаем, че повечето дизайнери, нали, работите фриланс, работите си от вкъщи, работите по някакви проекти, не работите в големи офиси с много хора. Имате ли тази нужда от... Защото, нали, ако работиш някаква друга креативна професия, ама си в големи офис, имаш още 15 колеги, които работят същото нещо, ще обменяте опит. Обаче ти като се работиш сам, как обменяш опит? Затова ли според тебе се търси толкова много дизайн, подкаст, съдържанието? Еми, да. Това е едното. Да, гледали сте, има едни мемета много готини, примерно дизайнера преди COVID и го гледаш, примерно, най-същата рисува картинка. Да. Да. Рисува си дизайнера след COVID, абсолютно същата картинка. Да, да. В общи линии то си е малко интровертна работа. Mm. Но доста липсва, наистина липсва това да се срещне с други хора. Аз примерно винаги съм бил супер екстроверт. Mm. Той вие, за да правите това нещо, си говорите да срещате хора, няма как. Да. Ние сме... нашата терапия е подкастът. Социални интроверти са... Социални интроверти. Много готин. Да. Това не знам откъде излезе това нещо. Май от някаква песен му бяхме. Не авторско със сигурност. Не авторско, да, но да, но се връзва добре. Много готино звучи, наистина. Това е, да. Реално си, да, кажи, че си екстроверт, каза, че тръгна да казваш. Не, не, това, което исках да ви кажа, че аз, нали, все пак съм от другата страна. Аз обичам се срещам хора, обичам да работя с хора и винаги такъв ми е... Обичаш да пиеш с хора? Обичам много да пия с хора. Значи, айде да не говорим, че с Обер Октобъра пак ще загубим аудиторията. Ето, ако си пиеш сам, имаш проблем, то нормалното е с хора да пиеш. Да ви кажа, зависи, защото дали знаете този вид с мухата, дето си е дърпал една муха, знаете ли? Не. Мога ли го разкажа? Може да. Значи, прибира се, нали, в смисъл, един много такъв човек, който обича да пие, жена му го затваря в банята и казва, сега ти ще стоиш вътре, няма как да се напиеш, нямаш повод, няма какво да правиш. И го заварва след един час, ама мъртв пиян. Ужас. И той с едно въженце, всъщност, имало една муха, която под прага си я дърпал и си казвал на здраве. Викаш, намира се начин. Да, идеята е такава, че да се върна, нали, за това с дизайнерите, не ни липсва. В интересна истина, не ни липсва социализацията, защото самата работа е интровертна. Пред компютъра седиш, правиш някакви неща, комуникираш дигитално.
Обаче в същото време пък много страда това липсата на обмяна на опит. Защото технологиите се развиват страшно много. Стилове, изобщо тенденции, някакви неща. Това някак следиш ги по интернет, ама друго е да седнеш примерно с Еди Койси, който е супер утвърден дизайнер. Той ти каже 2-3 типчета, нещо да изколаборирате, да направите нещо заедно. Това все още липса в България. Смятам, че има на къде да се върви. С какъв тип дизайн точно се занимаваш ти? Обясни като за 4 годишен идиот, какъвто съм аз, твоята работа. Абе, това съм го пробвал с баба ми. Не работи. Смеше е доста по-трудно с най-вероятно. Не работи. Ами, иначе аз обикновено го представям така. Ние, защото аз имам студио в момента, правиме уеб страници в компютърните игри. Значи аз се занимавам с компютърни игри, от буквално това ми е професията от вече 16 години, като специализирано правим менютата. Тоест, като влезете в една компютърна игра, трябва да натиснете play бутонче, там да управлявате нещо, да ви излезат някакви неща, да ви мигат на екрана, и това правим ние. Супер. Да, вече фирма. Вече фирма. Добре, да. Предполагам, че това нещо цялото е започнало като някакъв фриланс, като работа тук там е някъде. Как от фрилансър, която е една доста нестабилна знание професия, трябва много да си разчиташ как харчиш, какво получаваш, така нататък. Как ставаш собственик на студио? Само един бърз виц, който видях вчера да кажа по темата. Един беше написал: за всяко следната обява, колеги, това в един кинаджийски форум, за всяко следната обява, търсим фрилансери за разлепяне на плакати. Да, аз го бях видял някъде между другото. Да. То може би не е само вид. Горчивата истина, да. Така как се стига от фрилансър, тая мръсна дума фрилансър, нали, до ентрепренюер? Как се сложи между другото, това всеки път правят такива упражнения гласови, за да мога да го кажа. Много лесно. Всъщност, защото то си води едното до другото. Аз винаги съм казал, че първа стъпка за бизнес е фриланс. И ние в подкаста това го бродкастваме, нали, казваме хора, отделете се от фирмата, която ви е много комфортно, защото най-лесното е да си на заплата. Когато да си говорим, минават си, нали, ти работиш си, някой друг мисли за как да докара работа, как да ти плати тази заплата, нали, как да е sustainable фирмата и така нататък. Ти трябва само да си рисуваш нещата. При момент обаче, при мене, това нещо много странно се получи и много органично. Даже може би ние, понеже сме имали доста гости, които са същия път. Знаете ли кое е най-интересното? Като поканеш някой гост, който е минал, да кажем, има фирма, примерно, за дизайн, и като почне да разказва, все едно слушаш историята си. Значи просто явно е някакъв нормален начин за архетипния път на фрилансера. Добре, ма нека да говорим на хората, които в момента, защото имаме много хора, които ни гледат, да, които са фрилансери под някаква форма, обаче още не знаят как да направят тая крачка. Включително и ние. Факт. Абсолютно. То дали ще правите музика или ще правите картинки за игри или такова, мисля, че е една съща работа. Да, горе, да. Ами, при мен стана много органично, защото аз работех в едно много голямо студио тук в България. Постепенно започнах да си показвам картинките в интернет. Значи едно от нещата, хора, показвайте си какво правите. Интернет е страхотно нещо. В момента човек може от, примерно, Зимбабве да покаже на някъде и да го харесат и нещо да се случи. Показвах си картинките, в един момент получих един много странен имейл. Искаш ли да работиш за нас? Това беше имейл, беше между другото много така със самочувствие беше напиша, защото беше два реда. Здравей, Сергей, примерно, много ти харесахме нещата, искаш ли да работиш за нас? Ма кои сте вие, ма кои сте? Знам, да, абсолютно, прочитам имейл и в един момент отварям, нали, за да видя, и се окаже, това е Electronic Arts. И си към при Electronic Arts, аз, нали, от България, все пак голямо студио, ама Electronic Arts друго е. Ами добре, нали, ще направя някой фриленс за вас от тук. Не, вика permanent job в UK. И трябва да дойдеш в Англия, няма как. Платиха ми билетчето, аз се качих на самолетчето, отидох в Англия, там хотел, всичко ми бяха уредили. Буквално аз се качих само с папчетата, с нещата, които съм правил. Отидох, 8 часа интервю хора, вярвайте ми, по едно време бях такъв вече пребледнял, обезводнен. Какво се случва на 8 часа интервю? 8 часа тия хора имат... Само да дам извинение, да дам контекст на Орлин, който като си говоря за музика тук и той ми обяснява някакви неща. Electronic Arts е най-голямата, може би, най-големият дистрибутор FIFA. На игри. Човек FIFA. Да, разбрах, FIFA. Разбрах, да. Да, смисъл най-момент. Need for Speed. Да. Okay. Това даже и
съм го играл. Първите са, първи са в последните 15-20 години са първи в, на пазара. Те са мастодонти. Okay. Да, точно така. Да. Познато ми е секси, но се правя на... Добре, аз трябва да обясня тогава за нашия зрител. Казвайте ми ти неща, защото аз съм свикнал си говоря да, и, и си ги плямпам такива едни... затова обясняваме. Да. Където мен ме досрами да питам да ще обясни за Орлин, защото това е... Намигай ми нещо, е така. Кой? Електроник, кой? Електроника. За тях ли? Какво правите? Как са? Как сте? Как сте момчета? Всичко е наред с тим. Така 8-часовото. Какво се случва на 8-часово интервю за работа? Значи, интересно е, че интервюто всъщност беше 45 минути. Обаче 12 пъти. Казвам ви защо. Защото се почна. Първо, от най-ниското звено в екипа до най-големия шеф, всичките и аз пичвам едно и също. Даже по едно време викам, дайте да съвремя всичките, да ви пична това нещо. Много е странно, защото в фирма, която съм работил, имаше подобна практика, обаче тя се случваше след като човека е назначен вече. Да. Назначава се някой и той минава през всички, през всичките нива, с които има допир, и те обясняват, те с какво се занимават. Той казва, моите неща са това и това и това, и търсите, нали, контакта. Но не на ниво назначаване, не на ниво интервю. Да, това е беше на ниво интервю. Много странно. Може би защото все пак екстрактват човек от България, тогава беше с визи. Това е значи бях с тъй наречената синя карта, всъщност беше розова карта. А 2000 и коя година? Втора, трета нещо? Не, глупости, по-късно беше. 11 май беше. Okay. Но това беше точно преди да отменят работните визи. Идеята е, че те за да изтеглят някой откъдето и да е другаде, трябва първо да докажат пред правителството. Той ние го имаме това. Пред правителството, че няма друг англичанин, който да е по-добър. Нали? Един вид, аз им трябва наистина като супер специалист, дет се казва. После тази виза се чака 6 месеца. И те не могат да рискуват да вземат някой, който, нали, няма да им върши работа, и защото ти като отидеш там, пък те се женят за тебе. Ако тръгна да те гонат и почваш са дискриминация тук на българско основа. Да, много хора не се замислят, че за нас би работило много хубаво. Цялото ляво мислене. Така, аз съм българин, потиснат съм. Аз съм почти циганин, за Бога. В HR отдела, примерно, щех да седа много стопи ръка, те ме дискриминират. Да, те не иска си говоря с мен. Пишете, не знаеш английски. А то това е другия майтап. Аз не знаех добре английски тогава. Какво значи не добре? Силен акцент или повече от това? Не, говоря ти за чисто да го говоря правилно. Отивам примерно с много лоши комуникативни умения. Нали, съответно бях много добър в специалността си, защото вече не рисувам, държа да ви кажа. Вече съм малко шеф го игра. Спокойно, тук всеки е шеф. Всеки си има своя камбанарика, си е шефа. Фирми, режисьори, тук дия опита, тук само шефове. Голяма работа. Голям пот. Ей, направо. Да. И отивам там, харесват ме, нали, съответно, и прибирам се. Аз не знам какво се случва, те ме прибират, нали, на следващия ден лета си тук и след една седмица назначен си, пращаме ти документите. Пратиха ми документите, 2 години и половина по-късно, казах, в Англия няма ми стъпи повече кръка. Чак сега, отиде. Отидох, работих. Живя колко време? 2 години и нещо. Ти тогава семеен ли си или? Семеен бях, значи ние се оженихме с жена ми, за, честно да ви кажа, заради документите, защото аз исках да изтегля. Да. Ние си бяхме заедно, ние си знаехме, че сме си заедно. Но, но тя, години, тя, но нямахме... тя е видяла пропукване в сквата, защото така, документите спаднали ми сега. От любов е всичко. Държа да го кажа, това с документите беше просто така добре дошло. Да. Истината е, че наистина трябваше, истината е лапсуси, че трябваше да издърпам, но там с тия визи тогава беше така. Те ти дават тъй наречената розова карта. Розовата карта, те смисли, че сега ще го връщат това нещо. Розовата карта е, то не е permanent permit, един вид трябва да работиш една година за тази фирма, която е изтеглила. През тази една година, ако те решат да се кратат, поради нещо, случва се, нали? Те връщат в държавата, от която си. Като трудова виза. Ми, трудова, да, но временна някаква, но след една година един вид ти дава тази перманента, където ти може да си напуснеш фирмата, в която си бил, и да вече си кандидатстваш в рамките на Англия или там другата държава на друго место. Вече си гражданин. Ми, не си гражданин. Ма си просто лигал... ти дават лигал да работиш, нали, на някакви места. Вече... Ти иначе през това време не можеш да работиш през тази една година, не можеш, на друго място, не можеш да отидеш. Друга фирма, каквато и да е, ако те уволнат,
те пращат обратно. Чао. Трябва да преберат да качат на самолета. Което, между другото, искам ви кажа много гадно, извинявайте, те прекъсна, защото точно защо се върнах, защото те това го използват страшно много. И дори да си на някаква готина позиция, защото аз бях в нали, голяма фирма, хубава позиция, добра заплата, нали, всичко ще кажа, че е 6. Такива гадости съм видял хора от тяхна страна, от тия подмолните системи, че просто нямате идея. Ама разкажи, защото много хора мечтаят да направят това, което ти се случило на тебе. Има хора, дето това ще им е спасението за живота в България. Те стикат само да ми предложи някъде отвън, излитам с 200, аз съм го чувал това от някакви хора, а е много странно колко приятели имам, които имат много сходна история с тебе. Случило им се е това и след една година или две години, между другото, дойчин, ако си спомнеш, също ни разкажеш за Англия подобна история, връщат се. И ти биш, пич, какво стана? Смисъл, нали имаше всичко там? Так, какво стана? Пич, какво стана? Еми, ще ти отговоря. Значи, истината е, че те го използват това нещо и примерно колегите, тая да не кажем примерно по-високия менеджмент, защото те нямат връзка, но колегите в екипа, те знаят, че ти някъде да мърднеш и се започва едно примерно преси, а те там се борят страшно много за изкачване. Прехвърляне на работа ли са пресите или психологическо? Значи, не, аз от работа не се плачах, даже това беше интересното. Аз им, примерно, работихме на една тъй наречена скръм система, едни лещчета се лепат. И там се вижда кой колко работи. Да. Моите лищчета вървяха като поточна линия, като влак. И по едно време ми вика даже колега и казва slow down. Да, защото че, вика дърпаш ни всичките, вика на звъжето и ние всеки не мога трябва да постига тая квота вече. Да, и почваме вече да се такова slow down, нали? Това беше голям проблем. Триели са ми файлове от сървъра, примерно мои лични, когато са били тези асесментите, нали, за да ме оценя, някой ми изтрива в моя файл, примерно. Ето такива неща. И в един момент просто буквално дойдох с преднервна криза. И си казах, аз няма смисъл да стоя в тази държава. Жена ми беше тогава, идваше на всеки два месеца поведнъж. Някаква голяма драма беше. И реших да се прибера и направих най-доброто решение в живота си, хора, казвам ви, защото от България по-хубаво место за мен наистина няма и от тогава нещата тръгнаха главоломно. Всеки трябва да замине някъде, да поживее няколко месеца, за да види какво е и според мен е да оцени това, което имаме тук. Мислиш, че това, че си българин е оказало влияние? Смисля, чужденец, айде не българин, ще ти можеш да си мексиканец с същия успех. Да, това, че си бил чужденец, е оказало влияние или може би просто жестоката конкуренция в тази сфера. По-скоро второто. И възможността, защото те, нали, като видят възможност да кажа. Аз не казвам, че всички англичани са такива, не ме разбирате. Да, не говорим нещо, за... Просто мой опит е такъв, имаш и много свестни колеги в цялото нещо. Успя ли да направиш приятелства, които да изградиш там? Да, даже имам контакти, които после ми помогнаха в работата. Нали, като фриленсър. Да, като фриленсър, примерно един от менеджерите отиде в Microsoft, оттам ме беше реферна у мене, съответно почнахме да работим с Microsoft Games по едно време. Така че имаше плюсове, но вътре в екипа имаше голяма ожесточена борба такава за кой ще го примерно направят лид, кой ще го направят някакъв синьор и така нататък. Това водеща политика ли е според тебе за такъв тип компании да създават това вътрешно съревнование? Еми, нали, най-добрият пример са филми като Вълкът от Уолл Стрийт, примерно ли парите не спят там за брокерите, как още са... Едно още цяло, заедно, ама всеки е за себе си и всеки пребва, нали, другия и прави някакви вратки, но има ли го това в такъв тип компании, има като го, производство на електронни игри и изобщо в тази сфера? Значи политиката, аз го наричам политика и в моята компания ние много си говорим за това, защото ние мразиме политиката. И точно това е, че в големите компании има много свобода за хора, които се изкачват по стълбицата, примерно не с работа, а с някакви други методи. Нали, няма как всеки да е еднакъв, знаете, има хора, които са по-добри, има хора, които са и компенсират с нещо друго. Но политиката в големите компании е огромна, защото една машина, за да работи, там има страшно много менеджмент, страшно много екипи и няма как да следиш всичко. И там се появят хора, които по някакъв начин успяват да прецакат системата или примерно да се качат на главата на някой и да отидат по-нагоре. Да, всеки познава такъв човек в живота. 100%, така, 100% има такива хора, но в много големите компании това е засилено. Това го има в пъти. Ама не ли това, че примерно ти имаш една хубава позиция, една хубава заплата, ти сам го каза, и колкото по-висока позиция, колко по-хубава заплата, толкова по-кръвожадни стават хората, защото никой не иска да отпусне. Да. Защото аз примерно, ако взимам някаква много яка заплата и знам, че
няма много места, къде да взимам същата заплата. А, и местото ти е проветрило, нали? Точно така, да. Има толкова много хора и предполагам, че това е много по-кръвожаден и аз лично, въпреки че не съм такъв. Нарежда лищата и ти си такъв, ах ти копале. Да, файла изчезва. Да, ето, да, така че може би аз така го, за това го свързвам. Няма значение каква е индустрията, по-скоро ако взимаш много пари някъде, винаги ще има такъв момент. Особено е, защото някакси в така основата на корпоративния свят е заложено това нещо, че твоите служители в една голяма компания, ти искаш да се състезават и ти искаш всеки да е, окей, ние сме заедно, но това си е моето местенце. Това, нали, това е разделя и владе и тактиката, древна колкото света. И е много интересно как го наблюдавам от всички сфери, свързани с корпоративна работа. Има хора, които ми казват, има го това нещо при нас, има го това нещо. Аз самия съм го виждал на много леко ниво, заради типа на работата ми, много малък досег съм имал с корпоративния свят, но чувам от приятели ми е много интересно, защото е много такова контрол, механизъм за контрол, много силен. То е изкуствено създадено, ти сам го каза. То се създава естествено, изкуствена конкуренция се създава в фирмата, защото ти искаш твоите хора да един вид да се борят за нещо, за да могат и да дадат повече. Това го има, в големите компании го има повече, както го казахме, и си зависи много къде ще попаднеш, защото съм чувал, например, и за големи компании, които, да кажем, те са с по-флат структура. За мен е тия компании, които имат много силен менеджмент, там се случват нещата, защото там е иерархия. Да. Имаш тоя, под него е тоя, той иска да се обгради с негови хора. Оттам, примерно, най-характерно за нашата индустрия е, да кажем, идва нов продуцент, защото ние имаме продуценти на игрите. Идва нов продуцент, той уволнява всичко под него екипите, които си назначава негов си арт-директор, негов си лид. Който познава? Който са си групичка, за да могат те да са си така затворено, нали, да си мафийка малко. Да. Нали. Така че това го има, но мен това много ме отвръщава, затова не издържах много. Аз не съм създаден да работя в голяма корпорация, казвам, в момента се бориме с клиенти са ни огромни имена. В смисъл, примерно, мога да кажа някой. Може да кажа всичко. С Sony работиме за първата игра, която излиза PlayStation 5 в момента, Godfall. Работили сме с примерно в момента с Eidos, сключваме договор с Copley, които са огромни, с Microsoft, както казах, с Netflix, Nickelodeon и така нататък. Това са все компании, които са огромни. Обаче, когато си външен изпълнител, независимо фриленсър или фирма, ти си много облагодетелстван, защото не си в политиката. Нали, смисъл, Expendable си първият човек, който ще прецакат, е външния изпълнител. Но ти за това си имаш много клиенти. Но пък си имаш, да, ти си имаш бекъп. Има. Да. Но идеята е, че ти в това отношение си много привилегирован, защото не си в шита, деца казва, в техния шит. И няма значение кой менеджер, какво, що ти си работиш, те си ти плащат, оттатък, ако не стане нещо, казваш чао, намираш си други. И това нещо много ме впечатли. И аз като дойдох, прямо казах, аз няма да работя повече за голяма компания, защото просто там ме изтормозиха, изтискаха ме като парцал. И как аз няма да го правя това нещо, въпреки че имах възможност да почна за Rockstar Games. Тези, как ти го обясна? Red Dead Redemption има една игра. Сини кълбой, няма значение. Играт с кълбоите, седих се знае. GTA, бе, знае GTA. GTA знае мода. Аз даже играх GTA единицата, дето се виждаш отгоре изцяло. Да, това е жестока игра беше това. Да, с огнех въргачката. Човек, бихме ги с бухалки, това беше жестоко. Да. И си дойдох тук и казах, о, не, няма стане тази работа, ще ставам консултант. Е, така ми хрумна от някъде. В началото една година аз нямах работа. Мисъл, седа и на някакви спестявания от Англия, които слава Бога, че имах да. Седиме, нали, с жена ми, тя вика, няма ли си намериш работа? Вече ми дава тук 5-6 месец, 7 месец, какво става, нали? Защото те си текат разходи. Тя казвам, спокойно, аз съм консултант. Няма да се представя. Не съм консултиран никой, обаче съм консултант. Няма проблеми, да. И почнах тук да ходя по разни фирми. А ние имаме много развита гейм индустрия в момента. GameLoft имаме, Ubisoft, знаете, Simo беше в Creative Assembly, което е Sega. И почнах да ходя наляво. Дясно и те викат, абе, айде ще те взимаме на работа. Защото тук не са свикнали с това някакъв външен човек да работи. Така, не, не, пичове, ако искате консултиране, това онова външно, няма проблеми. Аз си работя от офис, нали, с мои приятели и към, ще идвам тук, напред ми едно бюрце, аз няма да го ползвам, ама ще идвам, нали, за да кажа, че ще съм в офиса. И почнах така с консултиране, в един момент станаха много поръчките и аз не мога да изработя. Мисъл, просто контракти, аз гледам как изпускам някакви неща. И така първият човек беше най-трудното нещо, което направих, беше да назнача първия си служител. Не знам дали са ви го казвали много това нещо, но при мен беше много трудно, защото ти, аз съм много такова чувство имам за отговорност. Мисля, казвам си, този човек, що ще работи за мене,
аз трябва поне да му покрия детска за една година напред, той да има сигурност или като че бачка за мен да не го вълна след два месеца при някаква лиготия, да, да го назнача, пък после нещо да нямам работа, му кажа, чао, този човек, какво ще прави? И първият служител ми беше много трудно. Нех си първият служител, видях, че също не е трудно изобщо. Почнахме да поемем все повече, втори, трети и така, и сега сме вече 10 човека в екип с много външни помощници. Това е супер. Не е много, но много малка е добре. Фирмичка. Да. Да, да, фирма си от всякъде. Знам, че тази криза като цяло не удари, нали, COVID-кризата не удари толкова вашия бранш, ама предполагам, че даже има много трудни. Да, даже сигурно дигнала малко нещата, но все пак има неща, с които трябва да се съобразяваш, като не трябва да имате да работите в офиса. Как мина за тебе този процес? Аз съм чувал, че е имало едно премята на компютъри. То беше голяма паника, момчета. Аз ще ви питам и вас как вие сте го приели това, ама при нас беше голяма паника, защото нали, аз имам и две дечица все пак и вкъщи живеем и с майка и на жена ми, защото тя ни помага страшно много. И аз бях притеснил супер много. За, нали, мисля, да. Вирус, ако знаете, спомните си какво беше с всичките новини, хора бяха много беше да. COVID. Той сега се дигат пак много. Мисля, хората малко може би претръпнаха. Да. Вярно. Да, малко попретръпнаха, но тогава беше страшно. И аз още в момента, в който направиха локдауна, мисля, че петък някакъв беше. Да, петък. И аз тогава казах, хора, вижте какво, моите колеги са много сплутен екип, аз успях някакси да направя много сплутен екип и те са като, буквално като семейство сме в момента. И те, на тях им харесва да са в офиса. Защото знаем, всеки един от нас е бил фриленсър, който седял вкъщи, супер изтормозен пред компютъра, слива му се ден-нощ, да. Работа, почивка. И те такива не искаха да си ходят. Да, това е глупост, не знам какво е. Казах, виж какво няма рискуваме. Дайте, ще ви размятам компютрите на всеки с колата и се прибираме. И почнах да им, нали, такова. 4 месеца стояхме вкъщи. Дигна ни се производителността между другото с 30%. Това между другото го чух и от други хора, които им се дигнала производителността, когато е настанал локдаун. Що, на какво го... Значи, на какво... Интересно е, че хората работят вкъщи наистина повече. Не знам на какво се дължи, за това и големи компании като Google, между другото им казаха lifetime. Защото то по статистика, аз имам начин да ги измервам тия неща, по статистика просто дигнахме производителността. И сега от гледна точка на човек, който е капиталист, примерно ще каже, я си работите. Работете си вкъщи. Ма не плащаш парно, климатици, такова, офиси, големи пространства. Ние си плащахме найма на офиса, между другото, защото точно го направихме и тогава ни затвориха. Обаче си викаш, това е жестоко, нали? Но хората почват да окапват. Значи моите хора, примерно на третия месец, аз гледам, примерно, моята арт-директорка, Елицата, как само да кажа, за тя много обича да споменава в подкаста. Ели, тя, например, се изнерви страшно много и започва. Аз виждам, че вече нещата. Значи на професионално ниво сме много добре. На емоционално ниво сме, вече сме пред джавкане, пред някакво нещо се случи да рухнеме. Защото просто наистина в затворен вкъщи по цял ден бачкаш, ден, нощ няма. И в един момент казаха, ми дайте, защото минаха 4 месеца. И аз им казах, окей, преценете си, ако искате, който иска в офиса, който иска вкъщи. И се окаже, се върнахме в офиса, не сме имали никакъв проблем от това са вече, не знам колко месеца сме. Кога всъщност ни затвориха, спомняте ли си? Март. 13 март. Да, значи март, значи от все едно от август, от юли-август сме си в офиса и до сега не сме имали никакъв проблем. Супер. Което е много странно също. На какво се дължи според тебе това изнервяне на хората, като си вкъщи? Заради това, че си затворен и не сменяш, или заради семейството ти, че е постоянно около тебе, колкото и гадно да звучи, това има доза истина в това, че ако си нон-стопсени хора, да поудяваш малко или много, или пък на нещо, или това, че не се виждате, не знам, ти като някакъв трудов ръководител на това предприятие. Как... Е, това е много готино, много соц. Много соц, да. Да. Значи, искам да върна между от комунизма в предприятие. Истината е такава, че пак говорим за интроверти и екстроверти, но аз съм забелявал, че хората може би не сме направени да сме между четири стени. Каквото и си говорим, искаме природа, вие самите знаете, ти, Цецо, обикаляш планините. Аз просто обикалям. Аз обикалям улицата на София. Аз улицата. Тъжно и рита камъчета. Да, но всеки иска да излезе някъде, нали? Да. Много млади хора сме, не сме такива хора, които седат вкъщи. И това според мен е човек, като е свикнал да има свободата, да не говорим, че като те затворят в тия четири стени, защото това не е по твоя воля. Правителството ти казва, стои си вкъщи. Нали? Да. И тогава се чувстваш още повече като затворник, още повече пресиран. И това може би изнервя. Сега не мога да говоря за всички. Мене лично, аз не съм направен да стоя вкъщи.
Мисъл, казвам ви го отговорно. Аз съм човек, който обича да се среща с хора, обича да си говори с хора. И това вкъщи ме побърка буквално 3 месеца, 4 почти бях като такъв супер изнервен, въпреки че аз имам доста забавление. Конзолки и туи, нали, нали, смисъл, играя си игрички. И си мислих, че няма да ми се отрази, но ми се отрази доста. Повече от 2-3 дена мен ме напряга също, честно казвам. Аз обичам, аз съм си домашар по душа. Съм си домашар, обичам да съм си вкъщи. Винаги имам какво да правя и си чета, ще си гледам нещо. Такова супер ми е. Приятелката ми, цъкаме си, имаме си забавление, всичко е окей. Въпросът е, че повече от 2-3 дена и започваш да се чувстваш изолиран от света. Въпреки целия интернет. Не знам дали гледахте този страхотен филм The Social Dilemma, който излезе съвсем скоро. Този филм... Netflix. Да. Този филм много казва за това, че всъщност уж сме всички заедно, но всеки е сам за себе си. Абсолютно е така, да. И за механизма на цялото това нещо. Много интересен филм, между другото. Трябва отделен подкаст за него направо да се направи, ама ще го изгледаш и това. За... Добре, че правихме по това време, като казахме как сме минали вас като бройка епизоди. Добре, че правихме тук подкаст. Значи сега състезаваме ли се, момче? Айде малко. Да се отисне, ли кажа. Та, ние тогава всъщност почнахме да правиме по 2 епизода, да. Лайфове, за да сме тука, в смисъл, за да може да правим нещо, защото ние в един момент... Еми ето, и вие сте, дигнали сте си. Дигнахме, да. Реално това беше най-хубавото. Реално тия първи 3 месеца, аз за себе си ги чувствам като изгубени в много неща, защото можеше да направя някакви работи, които след това пък успях да свърша, но пък правихме подкасти. Мен ме тласна към фриленса тежко този COVID, защото приключих постоянната ми работа. Значи аз работех допреди това едновременно фриленс и постоянна работа като режисьор и двете неща. Бях режисьор на щат на едно място и фриленс режисьор. Съкратиха много голяма част от постоянната работа в тая компания и останах само фриленс режисьор, какъвто съм и до ден днешен. Слава Богу, намерих се нов проект бързо, той приключи сега търси на нов. Какво смяташ между това, аз ти задам въпроса за това нещо? Дали не е плюс за теб? Не, ами не знам. Странно е много. Много е особено да си режисьор в България, защото за разлика от много други места по света, тук е много тясно, много тесен пазар. И от една страна това ме калява. Това, което е бонуса, е, че веднага ти шарпва контактите, мисленето, възможностите. От друга страна, много е готино, когато имаш и сигурния доход като режисьор, който си тече, особено когато работиш с твои приятели и хора, които са важни за тебе, както бях и аз, и фриленс ангажиментът е така. Също тогава е супер. Може да рискуваш. Сега е малко е доброто, Сега повече мислиш, си кажеш, окей, сега правя този проект, ама след 2 месеца какво правим? Трябва нещо веднага да дойде следващо. И това хем те държи буден, хем те напряга. Такова едно посредата. Но това, го има само леко отклонение. Има го и в фирмите, малките фирми, защото ние сме малка фирма. Пак казвам, има го и при нас. Ние си имаме един проект, който си е ongoing, нали? Си ни храни. Да. И си имаме такива вече. Това е най-доброто. Винаги да имаш бекъп план, който си знаеш, че си спокоен. Аз затова винаги съм съветвал и в подкаста да си има буфер. Човек трябва да има буфер. Дали обикновено те го, нали, твърдат, 3 заплати да си имаш някъде, но да не ги пипаш. Това е идеята. Нали? Да. Не, деца казва да си чопиш. Да си чопиш. Те да се стопят. Но буфер... Да, това буфер в компанията трябва да е много по-голям. Трябва, естествено, трябва да е в пак 3 до 4 пъти на цялата оборота, компания. На всички заплати. Да. Което е много. И реално, когато има буфер, и тогава се успокоят нещата. Защото ти знаеш, че 4 месеца или там, колкото е по-голям, толкова по-добре. Да. Но знаеш, че това време ти е сейф. И ти, няма как да не си намериш работа за каквото си говорим, човек като се опитва за 3 месеца. Абсолютно. Са, нали, смисъл, тук да им един имейл, там един телефон. Освен ако целият бранш не е пострадал. Вие, между другото, телевизията изобщо... Телевизия, снимане, кино, снимане, цялото много, продукциите като цяло свързани с снимане пострадаха много. Да. И екипи се съкратиха и всичко. Първото нещо, което затвориха, беше изкуството и последното нещо, което пуснаха, беше изкуството. Да, говорим за всичко. Театър, концерти, кина, това, което... Но реално то е пък нормално, бе. Кой киното на последна дупка на къла, примерно, абсолютно. И изкуството като цяло, не, ти трябва да оцеляваш, да ядеш и да... И като се замислиш, аз пак имах късмета да снимам почти в средата на пандемията, което беше също много особено. Имаше такъв проект, който се случваше юли месец реално, което още никой не снимаше. Е, чували сме, имаше проекти, които си в пика се случваха общо, защото няма как. Но когато си подписал договор, когато си подписал договор, са в крайна сметка пък не мога пък да... Но беше трудно особено. За концертна дейност също беше много сложно. Моя последен лайв беше на 12 март. Вечерта преди, в 12 часа затвориха, ние точно бяхме на сцена, като дойде тая новина, че от утре всичко е чао. И сега преди 15 дена беше първият ми лайв от толкова много време насам.
цялата, аз доколко знам, глобален мащаб, между другото, киното го удари. О, да. Нали, не знам ли знаете, но всъщност Холивуд са най-големият притежател на киносалоните. Всъщност, това е бизнеса. То е много интересно, защото те правят филмите си, ги въртат през собствените си киносалони, което е много готино. И си подават пуканките там. Именно, и те като си затвориха киносалоните и оттам изпряха и снимането на новите филми, се отложиха, нали, заради ковида, това според мен удари тази индустрия зверски. Докато при игрите, късмет или не, пък хората се прибраха вкъщи да играят игри. Което за нас пък беше супер плюс. А между другото, аз забелязах, много гейминг платформи почнаха да пускат безплатни игри, започнаха да правят много много. Беше крадене на хора, да, за да вече почна да толпай. Какво да правиш друго, освен ако ти, ако до вчера си играл една играва в годината, вече за 3 месеца си изиграл 5 игри общо взето. По тази логика ти, как ти кажа, че кариерата ти е, винаги ти е била в, свързана с гейминг индустрията? Как започна това нещо? О, аз мога ли да почна по-отзад? Да, значи, аз съм. Колкото и нескромно да звучи, съм трениран художник от 6 годишна възраст. Мисля, такъв баба ми, Бог да я прости, тя беше начална учителка в Видин и ходех на уроци в галерията в Видин при художниците да рисувам. Стомни. После художествена гимназия, след това университет, който не го завърших технически, а пак с рисуване. Тоест аз съм си вървял по пътя на изкуството. Нали? Малко или много, даже не по мое желание, в интерес на истината, аз просто си вървях в този път. Между другото, аз имам само да те прекъсна, пак в тая посока имам пък друг въпрос. Защото пък брат ти също е един от, той пък е един от най-добрите ни наши 3D артисти. А вие сте били са ученици с него, колко е малко света. Така е, да. Мисля, той е една година по-голяма от мен. Той, но сме учили в едно и също училище. И той има същото възпитание, артистично такова, изобразително изкуство. Да, него е супер странно, защото аз прямо съм вървял по художническия път. Смисъл, художествени училища и така нататък. Той пък УКТЦ-то, където е програмиране и платки, какво учихте там, някакви технически работи. Да, знам, не помня. И в един момент той свична за 3D арт, е така от нищото, което беше ген. Аз това го отчитам на гена. Нали? Вие си го имате във вас това нещо и двамата. Не знам, може би, но той наистина без никакво влияние, той просто реши, че се занимава с 3D и стана много добър в това нещо. Но при мен беше така, пътя си беше предначертан и то не по, може би, мое желание, аз просто си вървях по този път. И в един прекрасен момент брат ми беше инициатор, той започна в Masgia Studios, българската компания за ММО игри, тогава бяха три компании, буквално в България, и беше много голям проект, нали, мащабен, с 100 човека екип, лудница беше някаква, и аз отивам с буквално нула познания. Той казва, бе, тук брат ми се занимава, все пак е художник, нали? Правех тогава иконки, клип-арти и някакви такива неща. Много в една друга фирма и аз отивам с едни иконки, така, гледай, сега имаме свободна позиция за интерфейсър, ти знаеш какво е това? И аз казвам, не, ама се науча. Какво е това? Да, такъв какво? Не, аз питам какво е това? Интерфейсър какво е? Интерфейсър, това е което правят до ден. Т.е. менютата в компютърните игри. И те казват, имаме такава позиция. И аз викам, и хубаво, момчета, ама аз приемо не съм много добър. Да не кажем, че нищо не знам, нали? Той така, гледай са, много сме доволни от брати. Гледай са, шурба, че нашите в гейм индустрията. Много сме доволни, вика, от брати. А той беше тогава лид, някакъв там, нали, издигнал се. Много сме доволни, ние знаме, че ти се научиш. Имаш желание. Вие брате ли сте? А тази фирма беше гениален, беше селекционера, арт-директорът. За мен е този човек гениален селекционер. Там бяхме три двойки братя, първото което е, и той правеше някакви такива, много бондната екип правеше по някакъв начин. И наистина хората, които отивахме, нямахме опит, защото някъде го придобиеш. Те са три фирми с игри, там трябва да умре някой, за да си изменя, за да ти освободи место да отидеш. Няма откъде се научиш да ги правиш неща. Това е в ерата, когато нямаш YouTube, нямаше технологиите, които има. Ние няма толкова си... много лекции, които сега в момента може да си закупиш 5-6 сайта. Сега сядаш за примерно един месец и правиш игра, нали, или примерно се учиш да правиш някакви неща. Тогава си спомням един познат от Варна ми пращаше диск по пощата с туториал, който си беше закупил от някъде, за да мога аз да го изгледам, някакво е такова. Ние купувахме, аз да ще прекъсна, но ние купувахме, когато се учихме, книги, които вътре имаше диск с такива... Word 2003. Само че, за примерно, имаше, аз си помня първата ми книга, така, която си купих, беше монтаж на компютър, се каже книгата. И вътре имаше, да, и вътре имаше 4 демо-версии на софтуери различни.
И реално там ти обясняваше с снимчици как купуваха се книги, за да се учи софтуер. Това, което в момента, ако го чуят някакви 20 годишни, които занимават с това нещо, ще кажа, тия добре ли са... Работа, чек, YouTube но... няма ли какво става? Значи беше, примерно, мен са ми преподали Photoshop на дъска, технически университет. Един дедо, професор Еди Коси, той рисуваше такива ни стрелки и каза, това четвърта позиция на менюто View. Това като едно време по информатика, аз в там 10-ти клас имах информатика и така преподаваха на една дъска и после сядате на едни стари компютри, ето загряваха такива като самолет и загрява такова и там така ни даваха на дъската с стрелки. Втора позиция, трета позиция, да. От тук, контрол, ба-ба-ба. Това е безумно, човек. Това е... Много е шантово да учиш, но да учиш плуване, на тук на бюрото да легнем и е така да махаш с крака и ръце. Айде, това пак има някакъв смисъл, защото е движение, нали? Да, така, да, нататък, да. Ти да запомниш някакви... И те се сменят, нали, примерно апдейтва се софтуера и вече не е четвърта позиция, шеста позиция. Супер бързо. И после беше готино в университет, само така офтопик, ни изпитваха пък на хартия. И ти после сядаш и почваш да пишеш четвърта позиция, менюто вю. И он я чете такъв като... Ти трябва си го назубрил фактически. Именно. Къде да цъкнеш, за да стане еди какво си, а не да е рефлекс, не да е да познаваш програмата. Да. То това е супер нелепо беше. Но се учеше много трудно и тогава мене Масхед всъщност ми даде... винаги ще съм благодарен, защото шефа и така екипа знаеха, че ние трябва да се научим по някакъв начин. Много вярваха в хората, които са назначили и ни дадоха време, ние наистина се научим. За 6 месеца изкопах каквото мога да изкопая, от всякъде намерих някакви материали и след 6-я до 8-я месец започнах вече нещо да създавам. 6 години по-късно вече бях завършен интерфейс артист. Но това е много важно за каква фирма, защото ти казвам, корпоративния свят. За съжаление, малките фирми не могат да си го позволят това нещо. Големите фирми това пък са добри. Когато, примерно, не си много опитен да влезнеш, защото те имат бюджета, имат средствата. Могат да те търпат, деца казва, 8 месеца, за да се научиш, ако имаш желание. Малката фирма това няма как да стане. Примерно с такъв голям... нали, ние се обучаваме също в нашата фирма, но не е на такива темпове да не могат нищо да правиш. И така става. Очевидно, ние си имаме някакви традиции в гейминга, вижда толкова, сега хората не осъзнават колко way back датира това цялото нещо и тръгва тази нашата индустрия, обаче знаем, че последните години тук стана бумна и офиси на големи... IT-та като цяло бумна. Да, уважавам, първо, че IT-та, добре, хубаво започнем от там, уважавани са нашите IT-та и най-вече нашите гейм девелопери във всичките им разновидности, от дизайнери до аниматори, до концепти, до каквото и да е. Явно има някаква причина тук да има толкова много офиси и студия. Ами, знаете ли, кое е най-интересно? Случвало ми се, американска компания много голяма, да ми казва, ние знаем за България и там сте ние викаме, нали, на Майтап, викаме да Силиконовата долина, нали, на Европа. И аз това нещо ми го е казвал клиент и аз бях е такъв гръмнат. Викам, да, така е. Еми, като се замислите, момчета, тук освен да, без знам, много малко неща могат да се правят... през интернет. В смисъл, нали, IT-то е предразполага да работиш за от тук, да правиш някакъв продукт, примерно за еди къде си. Това е може би едно от нещата. И другото, което е художествени математически гимназии. Защото ние имаме много силни художествени математически гимназии. И са безплатни. Примерно имах приятел, също работеше за Холивуд, това момче, той каза, американец, той казва, аз изплащам $350,000 заем студентски, за да съм си завършил университета. Колеж. Колеж или каквото е там, арт колеж някакъв, за да мога изобщо да влеза в индустрията, нещо да ме намерят. А ние стартираме с тия 350 хиляди, нали, се едно сниги. Да. Именно. И хората това не го осъзнават, което е много странно. А това, което аз разбирам, е нашата художествена академия, която има много добри професори, много добри преподаватели. Някои има паралелки, които се закриват всяка година, защото няма хора, които да изучават някакъв тип творчески професии. По-малко са, да. А пък, явно, може би... Добре, в надвис как? В надвис има... Ние може да ти кажем как беше. Да, така е. Но имаме поглед как е сега в момента. Имаме поглед и как е сега, да. Надвис е особено място, защото там влизаш с голяма цетка. Поне. Не, все още е така. По наше време беше така, но примерно кандидатствате там за, да кажем, клас режисьори от 7 души ще бъде класа, кандидатствате за 70-80 човека и приемат 6-7. За монтажистите също, класа е 6-7 души, кандидатствате 40-50 човека. И, нали, това, което е интересното, че обикновено за
някой от специалностите в НАТФИС, айде не за актьорство, но да кажем за режисьор, си иска някакъв житейски опит, иска се предишно образование много често. Аз като влязох бях на 24 и бях малък. Но и как ти си много малък още за това. Wow. На 24. А сега е друго. Сега влизат на 18-19 години и имат нова система, до която трябва поканим Стенли да разкаже повече за това, в която са по-малки, научат всичко, сменят се, ротират се и вече след втората година се профилират кой ще е режисьор, кой ще е само оператор и така нататък. Но техническата база още, доколкото знам, е доста тегава. Това, което най-вероятно има си хора в НАТФИС, но въпросът е, че ти кино не мога да научиш по интернет. В смисъл, има много, много опити такива хора да се научат на някакви. Обаче там практиката много те учи. И, ти практика не е като да си художник, да седнеш и да рисуваш, и ще се научиш. Нали, ще гледаш, видяш, ще рисуваш, ще научиш, обаче няма как да се научиш да снимаш. Смисъл. И тя трябва да е задължителна практика. Това е якото на НАТФИС, че ти не можеш да продължиш следващия семестър, без да си направил задачата от този. Това е много. Тоест трябва да защото има други училища, които ти казват, идвай и плащай си семестрите и когато си готов с задачите, предавай мол на втората година да предадеш големия филм, там на третата година документалния. НАТФИС е така направено, че ти трябва да го имаш на края на семестъра, трябва да се появи този проект. А този проект е вързан с други хора, с тема, с постоянно твое ходене, ръчкане, проблеми, които трябва да решиш, технологични, финансови. Ти трябва да го избуташ, ако искаш да продължаваш. И това те учи много, защото живота също е така. Или предаваш проекта, или си чао. Идва следващия. И това е, може би, най-ценното нещо там. Абсолютно, да, абсолютно. Абе, готино е. Смисъл, като се замислите, колкото и да е трудно, е много готино. Това да направиш някаква кинопродукция, изобщо за мен е даже немислимо. Аз не знам всички тия сетъпи, камери, хора, всеки със собственици, желания, настроения, как точно се менажира това. Добре, ти като художник, все пак не ти ли е хрумало в някакъв момент идеята да пробваш и към анимацията да се насочиш? Честно казано, аз имам и аниматор в екипа, защото ние правим анимация. Вие знаете, че един интерфейс там е фантастичен, всичко нещо се движи, мига. Да. Ние това оказахме. Въпросът е, че то е много basic анимация. Не е някакъв като характер да развиеш човешка фигура, примерно. Не съм имал огромен интерес към това. Анимирал съм и аз самия съм анимирал някакви неща, но не ме влечеше толкова много. По-скоро мене ме влечеше графичния дизайн, нали, пипкавите тия дребни рисунчици, графични и така нататък. Защото аз в художествената гимназия, между другото, завърших графика. Това е не рисуването, което всички му мислят, че графика е с молив, дето рисуваш. Да. Не, това са печатарските тия техники. Okay. Дето са с метални плочи, се разяждат в киселини, драскат се с едни игли, печатат се върху едни харти, върху преса. Да. Е това нещо, а то е много пипкаво. Това Илю, между другото, не ни разказваше за... Илю беше учил това нещо. Да. Важно ли според тебе случи тия старите методи на как се е случвало, как можеш по този начин да създадеш някакво изображение? Защото в момента сме се разглезли всичко време на компютър. Ние сме... Те са снимали на лента. Реално, режисьорите не сте режисирани на лента. Не, нас ни бяха махнали упражнението. Само операторите имаха операторите лента. Снимаха на лента. Да. Ние сме пипали лентата и сме монтирали с нея. Важно ли според тебе съзнаят тия методики старите? Примерно да се научиш на плотър да правиш кръгче, примерно. Да, я знам, аз съм от старата генерация, за мен е важно. Обаче пък имам много примери за хора, които те, нали, имаше едни такива клипчета в YouTube, даже дето им показват касетка от Walkman и те такова не знаят какво е това, нали, смисъл. Има в нашата сфера, има хора, които правят божествени неща, точно защото са овладяли софтуера до безумие и не знаят да рисуват. Примерно. Или поне не могат да рисуват традиционно. Обаче за мен е много важно, защото тия медии, специално в изкуството, дигиталното изкуство, те са едни и същи. Дали едно време са си бъркали боите сами в бурканче и са рисували, сега го имаш на фотошопа с пипетка, и то е едно и също. Ако ти знаеш фундаменталса, да. И си окей навсякъде. Даже много повече си личи, например, когато ти не знаеш фундаменталните неща и си добър в софтуера, си личи, обаче когато човек е с фундаментални знания и не е толкова добър в софтуер, мога ги замаже нещата и напред по-добре. Това е парадокса, да. Като човек, който си толкова навътре в гейм индустрията, постоянно си около игри и така нататък, как ти кажа, че имаш две дечица, тях представяш ли им вече? Даваш ли им да играят някакви неща? Това е иконка.
Защото малки на 4, малката на 6. Така. И така, и дай докато спът, им казвам интерфейс. Интерфейс. Ти ще станеш интерфейс. Имам предвид, в тяхното обучение по някакъв начин представяш някакви компютърни игри, които да им развиват различни качества. Ами аз между другото бях гост преди обед, само за тази тема, има го в интернет някъде. Така. С Сашко Кадив си говорихме точно за ползата на компютърните игри върху децата. Защото нали всички казват, компютърните игри са страшно вредни. Това е голям въпрос. Моето дете, да. И аз тогава исках да го оборя това нещо и отидох всъщност с ползата. Защото всички компютърни игри, те си имат много добро указание отзад за кое е подходящо. И естествено, че като дадеш на детето си да играе кървава игра, примерно на едно цяло ден нощ без да спи, то нещо ще се случи. Ние ги ограничаваме много. Гледам да им даваме обучителни игри, защото те са на ниво шейпчета, нали, места, триъгълнича в триъгъл. Ниче е такива неща им даваме. Логически за... по-скоро такива. Да, логически. Малки сме го записали са на шах в училище. Тоест, защото бордовите игри, аз ги смятам пак към това с игрите. Ние даже играме в страшно много бордови игри вкъщи с жена ми. И за мен са много важни, защото учат на мислене. Една игра може да е тотално полезна за едно дете. Примерно Майнкрафт. Майнкрафт е една игра, която е лего. Както и да го погледнем. Мога да строиш вътре всякакви неща, пък те имат и физика, пък мога, имаше някакъв пич, някакъв руснак беше направил микропроцесор в Майнкрафт по някакъв начин, с блокчета и той изчисляваше някакви неща. В смисъл някакви такива симулатори, например. Симулатори, които им помагат по някакъв начин. За аутизъм има страшно много, между другото, игри, които помагат на деца с дефицит на вниманието, с нали, някакви проблеми такива. Така че игрите са полезни до това. Колко е добра преценката на родителя? А света на големите, значи има много сериозни дискусии, особено за така поколението между, да кажем, 17 и 30, които са, че много, много крайното пристрастяване към игри може да ти разцепи живота не по-лошо от някои наркотици или от алкохола. И има много такива случаи. Ти какво мислиш за това? Пак е според мен за колко си податлив. Да. Защото аз ви казвам, момчета, аз примерно съм около игрите цял живот. Буквално от ученик бягахме от училище да ходим да играем. Едно време играхме с жетоните, тези ръчките. Първо да, само да, аз съм ги играл. Всички. После компютърните клубове, вие си спомняте, предполагам. Там, да, даже имаше PlayStation и аз си спомням в четвърти клас с моят приятел Влади, който в момента преподава в френската гимназия, трябва да го поканим, много як пич. Та, с Влади ходихме в едно кафе, имаше Дексима в пета час в Надежда, давахме си там паричките, играхме Need for Speed 3. Това. Имаше, това беше единствения PlayStation в района, в едно кафе. Дек, между другото, те цакаха пари от децата и ние ходим и филмираме аз там. Аз може би преди да попаднам в компютърен клуб, съм попаднал в зала, която имаше PlayStation 1. И помня, че играехме някаква файтинг гейм, играехме и те се трансформираха Mortal Kombat. Трансформираха се в някакви животни. Текените да не сте играли. Не, не са и текените. Значи опитвам се да разбера коя тая игра, обаче не съм я намерил. Заинтригувам, аз пък не мога да се сетя изобщо за кого. Преобразуваха се в животните. Всеки си, всеки характер беше. Някой, ако ви слуша и знае за коя тая игра. Пишете в коментарите. Да, защото да, това беше първото нещо на компютърните клубове беха, защото особено когато се появи CS. О, той имаше преди това, имаше Delta Force. Да, да. Преди това има... А Delta Force, Delta и аз съм Force... играл вкъщи на компютъра си и бях инсталирал. За първи път на 14, като имах компютър с FT, едно от първите неща беше Delta Force. Ходиш и смерника, пух, далече ти стреляш. Ама ето, ние сме играли на по 11, 12, 13 години, сме играли CS и Delta Force, а имаше една игра Кармагедон, дето убиваше хора с коли. О, това каква бруталия беше. Да. Те фърчаха крайници там, чупеха се коли. Бе. Аз още не съм убил човек, въпреки че би играл тези всичките игри. Е, да, ама виж колко е странно. Има хора, които изплясква смисъл играят примерно цяла седмица, 30 и там 40 кусор часа ти нон-стоп играеш. Блъскаш Red Bull и всякакви неща и си влизаш в гейминг филма. И това те много хора са говорили, че това е много зарибяващо, наистина. Да, то, те, това са двете мнения, всъщност, които кокошката или яйцето, дето ми викаме ние, няма как да знаеш кое е причината за това нещо. Мисля, за мен това си е до хора, защото аз съм играл денонощно. Не ви казвам. Играл съм от училище, се прибирам, не съм спал, играл съм някакви игри сутринта, ходили сме по турнири, примерно. Цял живот съм около игрите, пък не съм превърт. Не си откачил, имаш работа, имаш семейство, нормален човек, даже си, и подкаст правиш. Даже си изградил кариерата около игрите, представяш си. Даже правиш пари. Да, около това, което ти е било интересно, което е най-хубавото решение в живота. Да направиш пари и да направиш бизнеса си около това, което те е палил като тинейджър.
Това е велико. Това между другото, ако може да го обърна като съвет хора, е това, ако мога да го завърти човек, това е най-великото, защото аз сега приемам, като си купувам игри и на жена ми тя така, пак ли си купуваш PlayStation? И аз казвам ми, да, ресърч. Трябва да работим човек сега. В смисъл, много те игра, това трябва да го играем. Нашия приятел Дидо Деян, който всъщност е сценарист, има сайт, който в момента ми избяга името за Board Games, как се каже сайта, обаче забравих. В момента има и серия от кафета, които прави такива места, на които може да се играе. Има в Пловдив, в София, да. Да, той много сме се смяли с него, защото от него съм чувал точно това. Вкъщи вика е пълно с игри, но какво да правиш човек? Ресърч. Аз трябва да ги знам. Те ми ги изпращат, аз не мога да ги върна и ги играя, да ги играя. Да. Ма това е много интересно, между другото. Ти си започнал, си влезал в дигиталния свят и в гейминга с UI и с интерфейс на игри и това продължаваш да го правиш до ден днешен. Това означава, че защото много дизайнери почват нещо, почват с например, графичен дизайн, започват, после веб дизайн, после почват да правят нещо друго и стигат до един момент до нещо, което им изкарва парите. Ти си започнал от това и вече имаш бизнес, което е това нещо. Това означава ли, че ти е, все още ти е бати страстта това нещо, за да продължаваш да го правиш? Да, не знам дали е страст да ти кажа, е по-скоро интерес. Но да, трябва да влече за да го прещу очевидно това нещо. И късмет до някъде. Защото можеше пък примерно да не се случи с Маския студио, аз можеше да се върна към графичен дизайн, да. Сега съм си по рекламните агенции. Нали. При мен си беше и до голяма степен и късмет, но може би подсъзнателно съм го търсил. До някаква степен. Да. Нали. Защото, примерно, ако да кажем, бях, аз съм се замислял, нали, ако не ме бяха взели в Маскията, ако не бях стигнал, сега какво щях да правя, с тия технология, най-вероятно ще се обърна към компютърните игри. Аз познавам хора, които са графични дизайнери, които в момента са много добри гейм артисти и правят компютърни игри. Но е много забавна тази среда и изобщо работата в гейм индустрията е супер забавна. Много хора, даже да. Пак казвам, не мога да се сета за един случай, който да се отказал някой от гейм индустрия и се е върнал примерно към нещо друго. Който е попаднал там, си останал. За киното мога да ти кажа много такива случаи. Хора казва, сега ще вляза в кино, ще става режисер оператор, кой след няколко години. Брат, това не е окей, смисъл, това не е, тази работа не е. Много хубаво, много обичам филмите. Да, аз между другото това, което... Намерих се истинска работа. Аз това, което винаги съм съжалявал през целия си живот, е сега по-съзнателно вече, че не мога да рисувам. Защото аз ако можех да рисувам... Той аз... и аз. И ти... Да, да, добре. Той и аз съм... Да. Аз трудно пиша. Дори на ръка, смисъл, толкова е. Не, бе, въпросът е, че примерно аз съм занимавал доста с композитинг, с 2D неща, обаче съм знаел, че ако трябва да отида next level, трябва да почна да, трябва да мога да рисувам. Да. Но съм искал да занимавам под някаква форма, дори леко с 3D, защото ми е интересно. Да. Но аз като не мога да нарисувам къщичка, ние в началото започнахме по този начин. И това ме е най-големата ми грешка в живота, че не съм се научил да рисувам. Според мен е лично. Аз ти казах, бе, човек, значи не ти трябва да рисуваш, за да правиш 3D. Примерно. Има много такива. Сега софтуера много помага за тези. Така е, да. Що ме се запишеш на курс? Още си млад. Има курсове за всичко. Ще отида, той ще ме научи за... Ето. Да, той между това за около 2 месеца си готов. Завършен. Може па да се окажеш талантлив художник. Ще видим. И току-що го загуби като го водиш. Може да... От тук само ще гледаш как цикла пред компютъра. Може най-накрая да имаме истинска шапка на предаването. Е, какво ни на шапката много ни е хубава? Е, малко е ретро вече. Как ще? Е, ретро. Той е там. Е, супер. Значи преди... Засегна се. Преди не, аз нарочно да. Е, там е не тесни. Аз си цъкам да го засъка в ефир. Даже е модерно. Модерно е. Еми да, минималистично. Минималистично. Това всички го казват между другото за нещо вече, че е минимализъм. Всеки за всичко и това. Минимализъм, брат. Да. Аз не харесвам минимализма по принцип. Не, аз харесвам минимализма. Така че би трябвало да ти харесва тази шапка. Става, брат, яка е. Нямаме друга. Е, това е. Виж какво съм подложен. Моя артиста в мен е умира. Разбираш, умира тук в този подкаст. Научиш да рисуваш, защото представи си пък ако... Значи без да можеш да рисуваш, я направи тази шапка. Сега представи си, че ако почнеш да рисуваш, какво ще извадиш? То ще е шапка, то ще е анима, то ще е анимационен филм преди подкаста. Даже няма да има нужда да правим подкаст, просто ще е анимационно. 15 минути някакви неща се джуркат. Да. Що не? Я ми кажи според тебе, защото този въпрос също е доста фундаментален. Какво е бъдещето на компютърните игри, на електронните игри? Защото всичко визуално се развива, всичко почва да става, вече не е това, след това е такова скролване, нали, по таблети и такова, в един момент е VR-а, в един момент е Neuralink, в един момент вече, на къде отива всичко, защото аз съм леко уплашен.
Наистина. И учиш, че стават по-реални от кино, от реалността. Кой беше този филм Ready Player One? Да. Да. Е, нещо е такова. Не, истината е, или Джони Мемоник. Да, примерно. Това е култов филм. Да, абсолютно. Според мен е мобилните игри. Mm. Мобилните игри и то не мобилните, а мултиплатформените игри. Mm-hmm. Значи аз очаквам в момента, в който ти с един телефон ще мога правиш всичко. Mm. Да го докваш, примерно, и да става компютър. Да отидеш да го плъгнеш към то, почти е готово. То почти го към телевизора и вече става конзола. Nintendo Wii върват в тая посока, мисля, че не Wii-то, а това Switch. Да. Switch е най-проданата конзола, между другото, всички времена, което е скандално. Именно този таблет, който става на телевизионна конзола. А може да играеш на телевизора с нея. Именно. Да, като контролер да го използваш. И това нещо сам в момента наливат страшно много. Да можеш ти един вид да си в играта нон-стоп. Което е плашещо, ти сам го каза, защото... Като в социал дилема малко. Именно. Да бъдеш нон-стоп свързан. Ти ще си насякъде и с тази игра и... Само ще джиткаш примерно тази игра. В трамвая, в къщи, примерно докато лежиш в леглото, нали, насякъде си с тази игра. А това е целта на гейм компаниите, защото те правят пари. Това е целта на всяка компания. Това е целта на Facebook, на YouTube, всичко да бъдеш нон-стоп в нещото. Не сме по-различни. Не, абсолютно. А VR, как го виждаш като развитие? Защото имаше един момент, в който преди може би 4-5 години, в който съществуваше спора дали VR ще навлезе в киното, дали VR ще убие киното. Аз даже бях в Италия на един workshop, в който имаше цял едноседмичен курс на пичове, които снимаха в Лос-Анджелес първия VR сериал, изцяло VR сериал, които бяха твърдо убедени, че това ще си влезе. Не стана. И все повече и повече хората казват, няма да убие киното VR, съвсем различно нещо е, но най-вероятно ще промени гейминг индустрията. Порното да. Да. Дори порното, доколкото знам, много не го променя чак толкова. Да, защото или сеш с то. Не са толкова много, чак толкова много маняци, няма да представиш какъв сетъп теж, като окей, време е, скочилата, тук някакви неща да усещаш. Аз доколкото знам има... Само Филката, виж как се смееш, от това е готов да сложи шлема. Не, той знае много добре за тия неща. Той знае, да. Аз съм сигурен, че той има много въпроси, между другото, ама сега няма микрофон. За VR порното, въпросът е, че знам, че Pornhub произвеждат играчи, които по някакъв начин имат интерактивно порно и тя вибрира по начина, по който вътре се случат нещата. 100%. Така че ти като сложиш VR-а, като го сложиш това, като го наденеш, имате ти още... О, аз мога ви говоря за такива техники, супер много имаше едно време. Едно, което е ресивър, реално то е изкуство. Мога ли да кажа думата вагина? Ти вече каза, брат. Не може. Вагина, която е към компютъра и съответно има вибратор от другия край при жената, където те са в синхрон. Ето и те го знае. И приноси работите. И си цъкате, буквално. А добре, кажи за игрите и за VR, какво става? Значи, според мен е тази технология още е много рано. Добре вече. Много е рано за тази технология. Едва ли ще замени киното. Човек, защото те още се получават между другото проблеми с вестибулярния апарат. Мисля, тази технология още има да се развива главоломно. Даже сега спряха да наливат, имаше един бум дед викащи. И тогава инвестираха всеки, като кажа, аз имам VR компания и там текат едни потоци от пари от тяхни инвеститори. Спря се това нещо. В момента е много по-трудно според мен. Развиват го, но мисля, че технологията още не е там. Тоест още не са готови да ги правят неща. Най-вероятно след, да я знам, 10 години сигурно ще стане. А може и да умре, като примерно имали сме, знаете, с тези магнитни дискове едно време, имаше едни, дето бях между дискета и хард диск, дето появиха се и изчезнаха. Имаше всякакви да формати. Да. Има някъде, бях слушал, не помня, Илон Мъск ли беше и някой друг, който, ма не, по-скоро някой друг беше, защото ставаше дума за гейминг. И аз гледам от време на някакви такива неща, по-скоро от футуристична гледна точка, който каза, че всъщност самите очила на VR са много неподходящ хардуер за пренасене на информация, е много неудобно. Но следващата стъпка, към която се отива, е, да, точно, Neuralink тип технология. Ти пак си VR, но вече нищо не слагаш. Това е едно път стука, което свързва да вече е вътре и играеш. То по-скоро е вече AR, в смисъл това е, което отгоре налагаш дигитално изображение върху реалния свят. То това е, доколкото знам, е по-модерното нещо в момента. Има го това, да, абсолютно. Да, това щях да кажа, че сега в момента наливат пък в AR, то са чрез телефоните, нали, доста приложения има, примерно си обзаведеш стаята, да кажем, и си кея и си мръдаш столчето и си го слагаш примерно стаята. Тия неща, да. Най-малкото Pokemon Go беше подобно нещо. Това мания беше, това беше безумно.
Да. Тия, ето ви пример. Тия направиха буквално за колко беше живота на това нещо. Месец два. Ми, да, да половин година може би. Половин година. Да, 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 скарха пари. Направиха зверски пари и изчезна. Мисля, да. То ще най-вероятно ще го има, между другото. Но сигурно го играят някакви хора. Какво прави компанията, която го произведе това нещо в момента? В смисъл цялата тая... Но то не беше ли към Google това? Не знам. Не беше. Не, мисля, че беше нещо. Компания си беше. Филка? Здравей, добър, здрасти, как си, спиш ли? А, тук снимаме един подкаст, между другото, няма проблеми. Какво става с компанията на Pokemon Go? А това трябваше ми го зададете на мене, виж, аз не го знам, между другото. Това трябва да са си... А Pokemon Go си го има още, ли? Да, да, мах. Нищо не си в ефекта сърдит, че изобщо му зада, ще наруши неговия покой. Какво, какъв покемон, но връщай се към воленето. Няма проблем, заспивай. Толкова вълнуващ подкаст, дами господа. Единственият служител, режисьор, оператор и монтажист едновременно заспива, докато ни слуша. Кой кога? Съмнявам се. Още снимаме. Точно съмнявам се за колко сме интересни. Не, той си по принцип си така. Няма какво да го бутне неговата. Да. Най-вероятно правят друга игра. Те, тия компании, между другото, повечето, когато са успешни, правят, купуват други компании, правят още игри, то една мрежа жестока се получава. Да. Това нещо, от което всички ги беше толкова страх, средата на 90-те години, там покрай Джони Мемоник и още сумати филми, които се направиха, това нещо с виртуалната реалност, има ли го? Реално ли е? В смисъл, че в един момент има шанс, че може да заживеем паралелен живот. Имаше един филм с Брус Уилис, дето само забравяме името. Как се казваше, дето Брус Уилис живееше? Защото сме говорили много за този филм. Брус Уилис лежеше там в една VR, един VR сетъп и водеше един паралелен живот през цялото време. Не беше много добър филм, но идеята беше тази, че повече той беше целият такъв един вече смукан седеше, нали? Аватара му беше готин, ходеше по барове. Това ще се случи ли според тебе в един момент или повече отиваме към това, което казвате вие AR-а, нали, смесването на реалност и виртуален елемент в нея. Значи, за да бъда такъв Макс Ерго и вълшебната катерица Беатрис. Да. Ще се случи. Катерицата Беатрис, то как е тупеше и стискваше. Ми сигурно ще се случи, човек. Значи, истината е, че, дето го каза ти, паралелния живот в игрите го има и преди VR. Имаш примерно World of Warcraft. Там има хора, дето вътре цели косплей правят, вживяват се в герои, примерно и така нататък. А другото, което пък е, което симулира истински живот, е Second Life, примерно. Second Life. Там има хора, които се женят вътре. Там има хора, които са се съдят. Не знам ли знаете. Значи имаше някаква американка, която ядосала се на мъжа си, а той набил някакви острови, купил там някакви неща, и тя му изтрила акаунта ли, пък нещо направила вътре в акаунта му, и той директно се развел с нея и почнали да се съдат. Да. Ето да. Така че говорим за някакви сериозни неща, но пак според мен това си е колко си податлив, колко си, лабилен, може би е колко празнина имаш в живота си. Най-вероятно, между другото. Да. Защото ти, ако имаш, да викаш ти наистина, ако имаш пълноценен живот, ти няма да отделиш 23 от 24-те си часа да си в Second Life и да се правиш на друг, нали? Да. Ако си щастлив горе-долу, до някаква степен. Да. Поносимо щастлив. Не трябва да използвам тази дума покрай тебе. Да. Не, моето ново е поносимо щастлив. Поносимо щастлив. Да. Това е хубаво. Ето, или поносимо нещастен, но е по-правилно. Поносимо нещастен. Поносимо нещастен, това не е по-добре. Да си имаш ководещата, която се занимава с лирика и с такива неща, защото дикви неща. Ние с Антон сме като най-тъпите стартове на подкаст могат да се видят в нашата си. Но вие трябва да си направите такова, бе, компилация. Компилация с най-тъпи, да, те между другото започват много скандално. Типо не. Значи ние започнахме така преди време, сега вкарахме някаква структура в нашия подкаст. Има вече, да. По-мейнстрим сме вече. Но те, според мен, вие го правите малко и да се такова, да се размеете. Да, с майтап варианта, но ние това нас ни коментираха, нали, нашата аудитория, че вика, хора, седнете, измислете нещо. Вика, всеки път е някаква тотална идиотия. Защото ние сме буквално аз на тиса кошта, бъти натиснали копчета и започва някакви глупости. Ние това го правихме първите 30 на епизода, беше такъв хаос, начало хаос, пляскане и хората такива, гост седи, нали, биеме клапа, всички в ефир сме! И такъв, и гост такъв, добре, какво става? Но тук пък е друго, защото аз съм бил на гости при Серго и Антон. Добре, бе, аз ще идам, бе. Официално, да, и него сме го показали. Аз им покана. Може така да... Там е експириенс, брато, не е като при нас. Там, значи, отиваш. Говори. Ама Серго ти псипва биричка. Ако е хубаво времето, те качва на покрива. Сигурно, ако имаме повече време, сигурно и някоя пържолка ще ти опече.
Сядаме си, лафиме си. Кога? И в един момент. Когато кажеш. И в един момент Серо каза, ами дай да запишем един епизод. И така. Ама съвсем небрежничко така и влизаме в едно стъйче. Да, и в едно стъйче и там. И си записваме. Е, Илю, тука... Илю така снима. Да, има ли Илю, също така. Отиваш и разсипва лафите си, пане. Пускаме камерата. Пускаме. А тук лата е, видиш какво е? Направо. Не, между другото. Ще пикаеш ли? Няма пикаеш. Майтапа на страна, ама вие имате много професионален сетъп. Ние това искаме да се доближиме до някаква степен. Ма виж, Цеци не го харесва, той иска да имаме по-хоуми сетъп. Ето, ние си харесваме силно професионалния сетъп. Може би е по средата някъде. Да, така е, да. Аз това казах, ама те не ме разбраха. А това нещо, хора, е един диван. Факт. Само един диван ви трябва, разбираш? Факт. Ама, не знам, подкастите са толкова особено нещо. Толкова е странно, защото телевизията, ето, примерно ти си бил на гости на преди обед, да кажем. Усети, нали, като човек, който няма често допир с телевизия, защото ние сме режисирали, правили предаване и такова. Тая стерилност, това бързане, това фейкнес, дето има светлините и всичко. Едни хора се държат по определен начин, все едно в момента са получили награда от тотото. Скъв, да, здравейте, аз съм. Да, кажи нещо забавно, няма време, чао, айде. Кажи нещо за това. Мога ви разкажа между другото за този експириенс. Кажи ни даже едно интересно. Брутален, защото хората не знаят какво е. Леле, отивам аз, нали, канят ме и аз получавам такъв имейл, аз съм се структурирал вече, че говоря и отивам в малкото НДК, дето му викат, нали, отзад на BTV-то. И влизам в една соцграда. Не, аз просто седа отвънка и чакам някой да дойде. И идва една девойка, идва и казва, а, Сергей Пунчев, викам, да, аз съм. Айде, че имаме 10 минути да викаш ти. Да. Елате да ви покажа. И се качваме в една соцграда. Не, добре, защото още не сме стигнали. Една соцграда. И влизаме и сядам и до мен е Башар. Да. И аз съм такъв, и до него, пък от Мастършеф, там някакъв голям, дето беше от това, седнал до него и си бърка някакви неща. И аз по средата и се гледаме с Башар, той ме гледа, аз го гледам са ни... Трябва да си кажем нещо. И има един телевизор отстрани, който аз ги гледам какво става вътре в студиото. При което аз вътрешно съм е така. Да. Викам, гледай, сега сърцето ми е изкочило. Аз никой не съм. Аз между пред камери съм много притеснителен. Мога да говоря много, опа, обаче пред камери съм тотално. Не, виж как при нас не се усеща. Не се усеща. Е, защото вие ме така предразположени. Ама там беше, нали, гледай са тук един вид, чакаш да се случи нещо. Чакаш за колението. Да, и идва една мацка и вика, вие сте. Сергей Пунчев, вие сте. И аз така цялата на кафе, стресирах всички хора в телевизията. Имате 10 минути. И аз такъв не знам къде ходи, влизам в едно като коридор, при който ми вика, и аз къв минавам един супер тихо и нам вика, класме. И аз къв влизам вече и хода нали, в някаква стайчка и някакви двама седат, викат, сядайте на този стол, моля. И аз сядам на един стол и с една четка, седем човек, правиш такова абстрактна живопис. Различи, стига бе, чак толкова съм грозен. И тя нищо ви няма, само да видиме тук, чак, цак, цак, и влизам вътре човек и ги гледам Сашо Кадиев и Деси, седнали с водичките, нали. И заповядай Серго, обаче Сашо, това, което ми направи много добро впечатление, този човек дойде, стисне ми ръката, каза ми, няма се притесняваш, даде ми 2-3 стъпителни такива, разсмяме. Тоест той успя за някакви си там 30 секунди, примерно, много е добър. Значи аз много го уважавам. За 30 секунди успя да ме предразположи. Седнах, буквално е така, яката и почнахме да си говориме, което беше супер. Това после, е важно. Имаше почивка и излизаме почивката, той Башар... Сашо, такъв ме догонва, викай, смери да пуши цигара, защото той по принцип е малко такъв по, как да го кажа, хиперактивен. И излизаме навънка, при което дойде и Башар, почнахме си говорим, с едно сме първи приятели и казваме, пати колко е готино. Вика, всеки ден ще гостувам тук, ако трябва. Да, моля ви се, вземете ме. Един някакъв такъв водещ и двамата сме гостували при него е Злати от сутрешния блок на ОНР. Да. Уникален човек, който сядаш при него, той пак 2-3 лафа, питате нещо за тебе, да си много, много готин. Знам, водещ. Аз харесвам много отвор. Аз съм снимал Сашо и Деси за една друга продукция на BTV. Дед викаш, Злати е супер пич в ОНР и така нататък. Аз съм окей с хората, но целият то конструкт, който е гостуването в сутрешен блок, който съм играл няколко пъти, то е, остави, че е стресиращо. Ти в един момент претръпваш, ако го правиш много често. Въпросът е, че тази фалшивост, която има цялото нещо и това усещане, се излизаш на сцена да играеш театър, е убийствено. Мисъл, логиката е сбъркана. Такова седиш да викаш стаечката. Тихо, тихо, тук седни. И в момента, в който ти седнеш там, ти трябва да се правиш все едно е нормално.
Цено цялото това нещо, представлението, нали, всичко да си в гримьорната и такова, и някой ти вика тихо, тихо, тихо и ти е казвал бързо, все едно го няма и ти си седнал, както ние сега се видяхме и седнахме и трябва да е нормално. Е, здрасти, Серо, как си? Ами добре съм, всичко окей, вие как сте? А той лошото е, че не като филката, там имам при още 7 човека да. С някакви и осветлението блъска. И някакви да, неща, някаква камера се върти около тебе. И трябва си нормален. Да, и... Все едно си говори, цено няма камери. Еми да, но това не е ли естествено? В смисъл, не е ли нормално? Да, така е, така е. На телевизия по е нормално. По принцип е нормално, но модела все повече и повече. Интернет започва да измества този медиен модел. Това е една от причините Роган и всички подкасти, които харесваме да гърмят. Защото отпада условността. И телевизиите започват да го забелязват. И едно странно как много сутрешни блокове в щатите почва да приличат на подкасти. И много радиопредавания почват да приличат на подкасти. И в един момент екипа намалява, осветлението намалява, студията стават по-малки пак. Всичко става едно такова натурално. Виж как ги правят вече новите сутрешни блокове с 5-6 водещи. Виж, Гала сега взеха този модел. Те навънка го правят от доста време. 5-4-5 жени, примерно, точно така, панелисти. Двама мъже, две жени и такова. И си говорят, все едно не е нищо. Това на какво ти прилича? Абсолютно, да. Нали, няма такъв анонс твърд. Значи, няма... момчета след 5 години и при нас. Да. Ние не можем. Ще направим подкаст телевизия. Няма да можем, Сцецо. Ние ако ни дадеш сценарий, всичко отива под дяволите. И ние сме така. Ще се почувстваме в рестрикция и ще стане някакво... Че е роботно. Това е да, като гостува той при Noisy и Noisy казва... Урлин, който е един от водещите на 2200 подкаст, които са известни, че не се готвят за своите гости. Ама това знаеш ли защо стана? Защото аз сядам при Noisy и виждам, че той има един сценарий с въпроси. И аз на шега го бъзвам и казвам, ти имаш въпроси, а е като при нас. И той ме поглежда и казва, да. След това пускаме ефир и така, Урлин от 2200 подкаст, известни с това, че не се подготвят за своите гости. Муш обратно доста, в ребрата. Доста, да. Доста. Ти хубаво казваш Роган, обаче сравнението с Роган, нали, при него като отидеш поне в стария сетъп, пак си експириенс, отиваш, играеш билярд, после това мога ти да те вкара в крайо чембъра там да се такош. Но не така, е телевизионен, тебе... не е телевизионен експириенс. Така е по-скоро това, което те правят. Точно за това го казвам. Да. Ето да, при тебе също. Да. По, да. Отиваш в тераската. Много ви благодаря за всичките ни гости, ще очакват вече да им, да им правя пържоли. Нали? Не, пържоли не направи. Аз съм разочарован. Знаеш ли защо? Защото аз пред такъв кулинар като Цецо, аз не мога човек да... Ти представи си да фана, аз ги гледам всичките там с брада и престилка, викам, то ще се излагаме. Аз също бърканица съм правил два пъти. Супер. И съм много добър да бърканица, ама паржова въртле. Не, паржова върлиш. Имаш, да. Не си имаш барбекю, аз видях барбекю. Две даже. Той ми обясняваше пък какво беше нишките на месото. На къде да го режеш, да? Какво месо, от каква там кланница човек, викам. Я тук прасето на скарата. Такива някакви бабчета. За Цецо готвенето е един така инженерен вайб. Не бе, изкуство е бе. Изкуство, окей. Не, междуто наистина е. Но с правила. Не, джаз е. Е, джаз е, ма знаеш правилата. Е, да, така. Да, има правила, ма няма структура. Добре, какво стана за брада и престилка? Ще очакваме ли нови епизоди? Ти си на гости в този подкаст. Вече това ли те питат? Има бе. Не пусна ли оне ден епизод за японските ножове? Да. Това съм го пропуснал. Не бе, ти ми беше написал... Не. Или го лайкнах май. Не, ти ми беше написал даже... Не ми беше написал коментар, че има същите камъни. А, така? Да, точно така. Гледал съм го, да. А, бе, Сергей. Аз имам същите камъни. Защото не си ползваш какво и купих. Не. Просто ги имам. Е, това е човек, който има неща, обаче не ги използва. Да отидем към нашата така монолитна рубрика, която сме бетонирали в този подкаст, издявали сме я в този подкаст. Книга, филм, събитие. В този случай книга, филм, събитие и игра. Мисля, че е файн. А, това е яко, да. Това е яко, добре, да. Момчета. Да почнем с една книга, която е важна за теб и би препоръчал на света. Добре, значи Home... Защото света ни гледа, смисъл. Да, абсолютно. Значи една много стара книга, тя баща ми я беше дал. Някакво старо, супер старо издание, мисля, че имаше преиздана. Беше Homo Ludens, се каза. Книгата на Хайнрих Хьойзинха ли е нещо, някакво такова супер странно. Имаше го гугълнете това нещо. Yeah. Тя е за човека как играе. Че всичко около играта. Та книга всъщност променя буквално мирогледа на хората, защото той е представено, това е един човек ентусиаст, който показва, нали, от игрите от едно време, тия индианците с камъни, всякакви неща. През това, нали, колко тя е малко психологическа книга всъщност, за това как помага за страшно много.
да сваля от бремето, менталното бреме. Нали. Едва ли начин... че игрите присъстват от началото, да, под са, някаква форма. Да, и ние винаги не сме направени да не играеме. И да не са в, при нас. Да. Като се мислите, всеки судоко, някой си прави някаква, нали, възрастите, да пасианщата нещо, а Баба Карти Таро, приема. Аз съм голям фен между в днешно време. Ел ли си филми на Алехандро Ходоровски? О, не мога да се сета, човек. То, всичките му филми са на базата на Таро. Това е един аржентински режисьор. Ще го чекам. Да, гледай Ел Топо Картицата или Вълшебната планина, или Светата планина, Holy Mountain се казва филма. Гледай, Ходоровски е режисьора, който най-много интерпретира Тарото като изображение. Да, много ще ти хареса, особено ако имаш интерес към Тарото. Е, това приема се кефа на подкаста. Колко неща мога научиш. Приема лицето, като ни беше гост, за научих страшно много неща. Много е яко. За филм, човек сега тук, между другото, знам, че малко ще ви заболи, обаче аз не съм чак толкова филманяк, аз съм много сериал маняк. Това е супер, то си е филм. Защото аз съм такъв, ама binge watching, сериозен, буквално няма сериал, който да не съм гледал, абониран съм за всичкото там, Netflix и всичко, което сетиш, Prime, примерно, и така нататък. Адски обичам да ресърчвам, даже до така степен всичко е станало хомогенно, че аз вече не мога да се сета имена, сериали и така нататък. Ще ви кажа кой гледам и много ми харесва напоследък. Но, примерно, аз обичам много да намеря сериал. Толкова съм гледал вече всичко, че буквално... Че ти е трудно да си избереш. Гледам винаги първа... Направил съм си го като някакъв табиет такъв, гледам си винаги първа серия на някакъв сериал, дори колкото и странен да ми изглежда, за да видя дали ще ме кечне. Да. А ако ме кечне, почвам да го гледам до откат, докато не го изгледам. Имаш ли изгледам система, защото в момента, нали, има сайтове като MIDB и много други, Rotten Tomatoes и така нататък, където рейтват сериали. Значи рейтинги не гледам, така. Обаче си имам система, която имам си апликейшън на телефона, който си траквам какво съм гледал, защото наистина гледам десетина сериала едновременно. Е, ревюта не четеш ли поне, защото има толкова много сериали, как се ориентираш? Интересното е, че мен са ми харесвали сериали, които, примерно, на мои познати и колеги, като им кажа, о, супер, тъп този сериал. Пример, The Boys. Сега не знам ли са го гледали. Аз съм го чувал. Ами, The Boys е на Prime, на Amazon е сериал, който е за супергерои задници. Представете си, супергероите съществуват и те са тотални газове. Да, яко. И сериал е уникално, я комиксов сериал. Това е много... като Watchmen. Да, ама много има така. Той е хем е реалистично, хем има и много комедия в него. Абе, много е хубав сериал, мен лично много ми харесва. Казах на някой човека, това е супер тъп сериал. Ако аз съм се отказал вече да чета всеки такива ревюта и работа, и просто си гледам първи епизод, ако ми хареса. Ако ти хареса, продължаваш. Даже наскоро гледах един, който сега ще ми се смеят, обаче се казва Ейми в Париж или нещо. Абе, Секси и града си, представете, сега много сладка мацка. Един сезон на Netflix е в топе в момента. Тя отива във Франция, някаква мацка и ме зариби. Мисъл, сериала буквално някакъв кенди сериал такъв за някакво... И ме зариби супер зверски, аз го изгледах целия и жена ми базика супер зверски за този сериал. Но гледам в момента Raised by the Wolves. Raised by Wolves, да. Никъде, че го гледаш. И аз го гледам. Да, ето. Да, аз съм някъде на седми епизод. Е, аз по-назад. Супер сериал. Дей да ми спойлваш. Няма. Супер сериал. Да, ето. На кой епизод си го гледал ти? Четвърти. Да, окей. Вътре си вече. Да, във филма съм. Този сериал в момента е всъщност номер едно в всички класации на HBO. Супер добър сериал. Супер добър. Westworld, примерно, много ми харесва, когато е ерата на Westworld. Вече първите два сезона. Да. То мисля, че третия сега всъщност трети, много... Ако, не съм сигурен за... Но последния беше третия, който изглежда... Аз спрях с маската главната героиня. Точно така. Аз спрях на средата на втори сезон. Спрях там, някъде ме загубиха вече. Почна в един момент прекалено много почнах да се вадя и си казваме, вече много ми нагласите. Много измислено стана всичко. И тук и такъв свят, и такъв свят. Един до друг вече загубиха ме тотално. То това е при сериалите, единственото, което не ми харесва е консистентността. Смисъл, примерно Бягство от затвор беше такъв сериал. Първи сериал, който толкова ме грабна, че буквално изгледах първи сезон на един дъх, аз не съм спал да го гледам този сън. И после стана тоталната боза. Ми то тогава мисля, че то тогава първо, че беше подема на тия сериали, тогава излезоха Heroes, Lost, Prison Break, обаче пък точно тогава стана пък тази стачката на сценаристите. Да. Або имаше и някаква драма там, да. Имаше и реално 3 месеца нямаше нищо. И реално след като се върнаха, те половината се бяха махнали, беше станала някаква е така голяма шитня, защото реално те казаха, ние пишеме филми, пък вие ни плащате като само, че пишеме ситкомчета. И нещо такова беше, идеята беше заплащането на това. Това е толкова трудно, като се замислиш сезони подред да е добро това нещо. Защото това са 8-часови или 10-часови филми. Един сезон е 10-часов филм. Това е безумно. А всъщност един филм, кога е добър, един филм е добър, когато в един час и половина или два
махате всичко ненужно и драматургията те носи, действието те носи. Когато имаш един сериал, правилата се променят тотално. Ти имаш 8 серии по 45 минути и ако успешно, трябва да мислиш още 8. Mm. И това е смисъл, това за сценаристите е брутал. А тия, които правят по 10 сезона някакви сериали, и са добри. Вече там, са добри. Примерно едно време Семейство Сопрано, ако си спомнете, беше първия киносериал. Така. Да, да. Там до 6-7 сезон беше супер. Беше брутално добро нещо. Много, много силно. Има вече все повече и повече. Ме ми харесва, че започнаха известни актьори, големи актьори, които са си филмови актьори, да, да ги виждаме все по-често и често, да, в сериалите. Това... Е, Кевин Спейси в House of Cards. Да, първият, да, такъв, който, да, влезе така голям актьор холивудски. Абсолютно. Така че сериалите са ми голяма страст. С кефилите Рейс by the Wolves в момента. Значи, как го усещаш? Много ми харесва света, който са направили вътре. То си е свят, да. Честно казано, нали, се заглежда и малко от към концепт арт. Затова ти питам, да, то може да бъде игра този сериал съвсем спокойно. Именно. Да. Много ме кефи, колко е, ти викаш минималистичен. Този сериал за мен е минималистичен. Абсолютно. Защото имаше един кораб, имаше там два пъти се появи някакъв кораб. Една пустиня. И това е, да, каманаци. И това е, но много готино са представили. Аз не знам сега дали да го спомняме. Давай, бе, нека, бе. Смешай, Йоката тук вече. Добро утро, добро утро. Няма да кажа, но наистина готино е заснет, готино играят според мене. Въпреки че малко роботите са ми леко сухи. Интересно, наистина, тия андроиди. Леко са роботи. Нататък почват все повече и повече стават хора, ще видиш. Лека по лека се развиват. Да, то това е идеята всъщност. Това го забелязах, това има идеята. Много ми харесва сетинга, нали? Изобщо аз съм голям фен на фантастичните неща. Много готвен филмирам. Какво искаш повече от един сериал? И никъде не те дразни CGI-а, защото има бая, но така е поднесено всичко, че просто е вплетено естетически. Никъде няма това шоу-офф, нали? Вижте какво може да направим. И се почва мигане. Да. Нищо такова. Холограми и някакви неща. Дори нейната трансформация на майката, там виждаш колко семпл е направено, да, всичко. Почти прилича на този филм, ако си помниш Метрополис от едно време, този стария филм от началото на века, където имаше една жена, това класическо изображение на жената, да, робота, почти на там бие. Мен нещо, кое ми прилича между другото на Watchmen, на то синия. Да. Сещаш, той летеше е така, да, с разперени ръце. Как се казваш, то герой? Няма че. Доктор Манхатън. Да, доктор. Ей, добра. Не ме подценявайте, копанеца. За филми си идеален, добра. Какво беше другото? Игра? Да, игра. Значи, Саша ви сърза, обаче аз спрях последно време да играя игри. Мисля, това е големия майтап. Върнах се много към Board Games. Нали? Защото те за мен са социалната игра. Малко ми омръзна, защото ние може би много анализираме игри. Аз вече съм ги гледам малко като поредното нещо, което ще трябва да правя. И ги гледам като картинки. Нали? И спрях да играя игри. Играя бордовите игри точно, защото може да сложиш бирата, примерно. Сами скоро да се псувате, да се радвате. Но любима игра... В момента какво играя всъщност? Играя конзолни игри много. Какво значи конзолни игри? Ми PlayStation 4, предимно цъкам и Xbox. И играх Red Dead Redemption, тази игра, за която ти бях споменал, защото аз съм много голям фен на единицата. Сега изиграх двойката и съм много изкефен. Някой, която ти е инфлуеншъл така една от през годините нещо, да, което... Човек, дяволото ми е страшна мания. Дяволото без последното дявол. Нали? Говорим за двойката, тогава се сцепвахме. Уши не се събираха, сеща ли се там, като се биеш с героите? Това беше много кървава игра, така, нали? Еми, RPG-нце. Имаше, събираш айтемчета, пръстенчета, там беше... Е, това от тия зарибяващи. Аз, между другото, никога не съм и дявол, нали, играл съм, никога не съм зарибявал по дявол, точно поради тази причина, че аз не съм фен на такива игри, които трябва да си толкова ангажиран с тях. Затова изпрях, аз играх много Дота, и затова изпрях и Дотата, защото... Да, Дота пак е шутър, нали? Не, Дота не. То се води моба. Моба се води. А как... не ли пак ходиш и... Не, с герой имаш... Герой имаш специалности. Да. Okay. Но въпросът е, че там много трябва да грайндиш, за да ставаш добър общо взето. И в един момент... Това е компетитив игра, тя е спортс игра. Това е играта, която, примерно, сега тази година няма световно първенство, но ще бъде до година. Има 40 милиона награден фонд. Всеки път си бие рекорда. Миналата година беше 35 милиона. Някой откачен корец ще ги спечели и ще скочи от някой прозорец. Не са добри. Европейците са добри в тази игра. Даже имахме българин, който беше... Имаме българин световен шампион. Световен шампион, той за 2 милиона награден. Това не беше ли миналата година? Преди 2 години беше.
преди две години. При три. Играе си още. Ванката Майн Контрол, играе си то от Варна. И сега в момента имаме още един много добър състезател, Нико Бейби, който също сега влезе в много голям отбор и сега също пробива, така че двама българи, които са на световно ниво. Мисля, че инфлуенсър даже го играят Нико. Нико в момента правят туториали. Прави туториали в момента за голяма платформа. Но да, българите са също така. Имаме световен шампион българи. Добре, бе, вие какво мислите? Между другото, много ми интересно като колеги YouTube, обаче подкастери. Така? И в аудио платформа сме. Да, и аудио. Сме навсякъде, не е отървано от нас. Това е. Какво мислите за тия деца геймъри и инфлуенсъри? Защото това на мен ми е много странно. Смисъл, обаче има хора, които са мултимилионери само от една игра. Те правят най-много пари. Да, имаш предвид тия, дето стримват. Дето и стримват и играят. Там има най-много пари в YouTube от май от всичко. По принцип не е така. И как? По принцип гейминга, когато си промениха правилата YouTube, вече гейминг съдържанието не е толкова високо платено като CPM. Но това, което кажа, там, че изкараха, нали, PewDiePie тръгна с гейминг, нали, много хора. Според мен, аз мисля, че те тръгнаха от там, защото много хора искат не се обичат толкова да играят игри, а обичат да гледат как си играят игри. То работи в двете посоки. Ти ако играеш, искаш да видиш как прото ще мине там. Те не са прото. Това е идеята. Те просто играят игри и коментират нещо там. Брат, в момента, примерно, Twitch ти е една от най-големите платформи, които с най-много пари се печелят от Twitch. Те изместиха за стриминг, изместиха между другото YouTube. Точно, да. Това беше много странно също, защото много външни стримери, то беше гейминг насочено, в момента всеки стримващел и нещел. Да. Но пак си основата си е гейминг. Да. А Twitch, смисъл, можеш да стримваш както влог да стримваш. Да, можеш да си говориш неща и пак стримваш. Да, тръгнах. Даже художници правят туториали. Има готварски предания по Twitch, които стримваш. Да, смисъл въпросът е, че... Какво е по-добро от YouTube? Защото имаш вградени, имаш тулове. Имаш много вградени тулове. Това е, че е комплексно. Много интерактивно. На едно место се случва всичко. Имаш донейшън и много вътре. Като монетизация по... Donation. Различно ли е? В смисъл, повече ли взимаш от хората? Да, защото имаш много донейшън и сабскрипшън имаш. Там, да, така си играе, мисля, че на донейшън е цялото. Да, и ти не участваш много активно с чата. Обаче ти имаш права. Трябва да си сабскрайбър, а ти трябва да плащаш някаква месечна такса. Ще време мога да донейтваш до $1000. Има хора, които печелят само от донейшени. Като става въпрос за Дота, един от бив световен шампион, Адмирал Булдог, той е най-известният стример на Дота. Той... Адмирал Булдог е супер. Да, така се. Но той примерно изкарва супер много повече пари, откакто е стример, отколкото като професионален играч на Дота. Той е най-гледаният стример, но той е много забавен, в смисъл, той е комедия при него. Да. Въпреки че е про играч. А Кито стримва, той нали нещо такова прави? Да, не през Twitch. Но той през Facebook го прави, да. През Facebook. През Facebook, защото реално пък при него страницата стана много голяма. Е, Jack Black стримваше, ама не, той през YouTube. Той си имаше гейминг цял канал, даже все още го мисля, че го има. Jack Black и стана супер също популярен. Той е толкова забавен. Той каквото и да направи да стримва, според мен, и да не играе, просто да ранти някакви неща, да има подкаст. Това е, прави мимики, някакви лавчета. Ето, мога да се предизвикаме да направим един гейминг стрим с тебе. Ще играем. Какво ще играем? Ми ще играем нещо класическо. Армагеден. Уау, Ворос! Ти си гениален. Аз не знам какво е това. Червите, бе. Играл с въженцата там. Моли да играем на FSA, нещо малко по-очи екшен. Уърс на ешите и скепи, защото мога да говорим по време на докато, мога да се псуваме, мога да... А тая е мега забавна, защото ти в последно... И докато винаги... караме в НФЗ, може да се псуваме. Не, брат, нема, там трябва да си по-концентрира в играта, докато в Уърмс, перфектната е Уърмс. Добре, окей, ще пробваме. Моля ви се. И филката и той ще... Питайте. Всеобщото гейм знание. То ти е давано, давано. От планетата на геймери. Има ли събитие, което предстои, което е важно за теб? Което да поканиш хората? Честно казано, не, защото сега за тази COVID ситуация цялата се позатвориха доста неща. Така, да. Ние, примерно, има едно Trojan Horse was a Unicorn, THU съкратено, това е за артистите, за филми и за игри, най-голямото нещо. И за съжаление те го затвориха и в момента само онлайн. Trojan Horse was a Unicorn, какво готино име. Колко нива на метафора има тук. Именно, и то е безумно добър фестивал, правят го в Малта. Ние ходехме вече трета година ходех миналата година за трети път и сега тази година го направиха изцяло онлайн. Повечето събития ги затвориха, за съжаление, сега са онлайн, което си губи чара от всяка, защото ти отиваш за нетворкинг. Да. Нямаме такова събитие. Това може да препоръчаме вашия подкаст. То си събитие. Добре. Значи дизайна на нещата, designofthings.fm. Хора, чекнете го, ние сме дизайн подкаст, който има интерес. Оставаме линк отдолу. Не само да кажа, че всяка креативна професия, аз няма да спра да го казвам, кажи всяка креативна професия трябва да го слуша този подкаст, защото не е само за дизайнери.
Да. Аз го препоръчвам на нас. Даже ето Орлин вече обещал в ефир. Да. Така, че като режисьор или като рапър ще ме поканите? И двете. Той, те, там, няма, там няма режисор, роля. Няма роля. Там идваш и почваме си говорим. След пържолите, бирите и бирата. Има. Ама чакай Собъра. Трябва мине Собъра. Ще дойде след Собъра. Точно там на 2 ноември ще съм при вас. Идеално. Правим. Ами, Серго, благодарим ти много за това гостуване. Е, така, пак в шеги и закачки си изкарахме. От лав на лав, неусетно. Да, аз не вярвах между другото, ще успеем. Аз ви благодаря между другото за поканата. Е, моля ти се, ти благодарим за това, че продължавате и все така. И да малко забавете епизодите. Да, да не, вие се забързайте. Така да се разберем. Добре. Вие забързайте. Ей, гати, конкурентния геймерски подкаст. Това беше 2200. Абонирайте се. Чао!